Глава 4. Уиндермир. Утрото настъпи студено и влажно. Монотонното сиво небе спусна плътна завеса дъжд върху абатството. Пороят се отичаше по каменните стъпала и се събираше в подножието на входа. Когато растящата локва близна краката на Едриан, той разбра, че е време да става. Обърна се по гръб и разтърка очи. Почувства се схванат и изтощен, а студеният утрешен въздух го пронизваше до костите. Седна, прекара лапа през лицето си и се огледа. На слабата утрешна светлина, стайчката изглеждаше още по-неприветлива от миналата нощ. Отстъпи от локвата и затърси ботушите си. Олрик имаше преимуществото на леглото, но и той не изглеждаше особено добре. Лежеше и трепереше въпреки плътното увиване с одеялото. Ройс не се виждаше никакъв. Олрик отвори око и хвърли кос поглед към Едриан, докато последният нахлузваше ботушите си. Добро утро, ваше височество, рече той с подигравателен тон. Добре ли спахте? Най-лошата нощ, която съм прекарвал, процеди Олрик през зъби. Никога не съм изпитвал такава мизерия като в тази влажна, ледена дупка. Боли ме всеки мускул, главата ми пулсира и не мога да спра да тракам с зъби. Днес се връщам у дома. Убийте ме, ако щете, защото само това може да ме спре. Значи не. Едриан се изправи, енергично разтри ръце и погледна към дъжда. Защо не направиш нещо полезно и не запалиш огън, преди да сме умрели от студ? Изръмжа принцът, омотавайки се с тънкото одеялце над главата си като качулка. Не ми се струва уместно да палим огън тук. Защо не се отбием в трапезарията? Така ще се стоплим и нахраним едновременно. Сигурен съм, че имат хубав буен огън. Тези монаси стават рано, вероятно с часове са правили пресен хляб, събирали са яйца и са избивали масло за подобните нам. Зная, че Ройс иска да стоиш скрит, но не мисля да е очаквал зимата да настъпи толкова бързо и толкова влажно. Смятам, че ако си държиш качулката вдигната, няма да имаме проблеми. Принцът се надигна с нетърпеливо изражение. Дори и стая с врата би била по-добра от това. Може би, чуха гласа на Ройс някъде отвън, но тук няма да намериш нещо такова. Крадецът се появи миг по-късно, качулката му бе вдигната, на металото хлъзгаво от дъжда. Веднага, щом се прикри от пороя, той го изтупа както куче се отърсва от дъжда и изпръска Едриан и Олрик. Те потрепнаха и принцът отвори уста с гримаса, но не каза нищо. Ройс не беше сам. С него беше монахът от снощи, мокър до кости. Вълненото му расо бе провиснало от тежестта на водата, а косата му, плътно прилепнала към скалпа. Кожата му бе бледа, посинелите му устни трепереха, а пръстите му бяха сбръчкани като от продължително плуване. Намерих го да спи навън, рече Ройс, докато бързо вземаше наръч от натрупаните дърва. Майрън, сваляй тази роба. Ще те изсушим. Майрън, каза Едриан с любопитен вид. Майрън Ланаклин. Едриан помисли, че монахът кима в отговор, но треперенето му бе толкова силно, та бе трудно да се каже. Познавате ли се? Запита Олрик. Не, но сме близки с семейството му, каза Ройс. Дай му одеялото. Олрик изглеждаше шокиран и стисна здраво покривалото си. Дай му го, настоя Ройс. Това е неговото одеяло. Глупакът ни е дал своя подслон миналата нощ, докато той се свивал във ветровит ъгъл и замръзвал. Не разбирам, каза Олрик, докато неохотно сваляше одеялото. Защо му е да спи вън в дъжда, когато? Абатството изгоряло, каза им Ройс. Само каменните части са се запазили. Вчера не минавахме през градина, това беше манастирът. Таванът липсва. Външните сгради не са нищо повече от пепелища. Цялото място е руина. Монахът съблече раслото си и Олрик му подаде одеялото. Майрън трескаво го уви около раменете си и като седна, придърпа колене до брадичката, увивайки и тях. Ами другите монаси? Къде са те? Запита Едриан. Аз ги погребах. Главно в градината, изтрака с зъби Майрън. За земята е по-мека там. Нема, мисля, че ще имат нещо против. Всички ние обичахме градината. Кога се случи това? По-миналата нощ, отвърна Майрън. Шокиран от новините, Едриан не искаше да притиска повече монаха и в стаята се възцари мълчание. Ройс накладе огън близо до входа с помощта на разни парчета дърво и масло от лампата. С разгарянето му, каменните стени отразиха горещината и стаята започна да се затопля. Никой не отрони дума дълго време. Ройс се ровеше в огъня с пръчка, разбърквайки нажежените въглени, така че те изкряха и съскаха.
Всички седяха и гледаха пламъците, слушайки как огънят пропуква и пръщи, докато вятърът навън виеше и дъждът шибаше хълмовете. Без да поглежда към монаха, Ройс каза с мрачен глас. Всички бяхте заключени в църквата, когато тя изгоря, нали, Майрън? Монахът не отговори. Очите му останаха върху огъня. Видях почернялата верига и катинарът бе още затворен. Майрън, прегърнал коленете си с ръце, започна да се поклаща леко. Какво се случи? Запита Олрик. Майрън пак не каза нищо. Изминаха няколко минути. Най-сетне монахът премести поглед от огъня. Не погледна останалите, а вместо това се втренчи в някаква далечна точка навън в дъжда. Дойдоха и ни обвиниха в измама, каза с тих глас. Бяха може би около дозина, рицари с покрити с шлемове лица. Събраха ни и ни заключиха в църквата. Затвориха големите врати зад нас. Тогава започна пожарът. Димът изпълни църквата толкова бързо. Чувах как братята ми се давят, мъчейки се да дишат. Абатът ми поведе в молитва, докато не припадна. Изгоря много бързо. Никога не съм знаел, че съдържа толкова много сухо дърво. Винаги ми бе изглеждала толкова стабилна. Кашлянето ставаше по-тихо и по-рядко. В даден момент не можех да виждам вече. Очите ми се насълзиха и припаднах. Събуди ме дъждът. Намирах се под мраморния аналой в най-долния неф и всичките ми братя бяха около мен. Потърсих други оцелели, но такива нямаше. Кой стори това? Поиска да знае Олрик. Не зная имената им, нито кой ги е изпратил, но всички носеха туники с скиптър и корона, каза Майрън. Империалисти, заключи Олрик. Но защо им е да нападат рабатство? Майрън не отговори. Само се взираше през прозореца в дъжда. Мина дълго време, накрая Едриан запита с успокоителен глас. Майрън, ти каза, че са ви обвинили в държавна измяна. Какво по-точно казаха, че сте направили? Монахът не отговори. Просто седеше увит в одеялото си и се взираше. Олрик най-накрая наруши тишината. Не разбирам. Не съм заповядвал абатството да бъде разрушено и се съмнявам, че баща ми е сторил това. Защо империалистите биха извършили нещо подобно и то без знанието ми? Ройс стрелна принца с груб и обезпокоен поглед. Какво? Запита Олрик. Мислех, че сме обсъдили колко е важно да се прикриваш. О, моля те, принцът махна с ръка по посока на крадеца. Не мисля, че знанието на този монах за моя произход ще докара смъртта ми. Погледни го. Виждал съм удавени плъхове, които изглеждат по-заплашително. Крал. Измърмори Майрън. Олрик не му обърна внимание. Освен това, кому ще каже? Така или иначе се връщам в Медфорд. Не само трябва да се разправям с сестра-предателка, но и очевидно и с кралството ми стават неща, за които не знам нищо. Трябва да се заема с това. Може да не е бил някой от твоите благородници, рече Ройс. Чудя се. Майрън, има ли нещо общо с Дигангаунд? Майрън се размърда нервно и на лицето му се появи тревога. Трябва да опъна въже, на което да простра робата си, каза той, докато се надигаше. Дигангаунд? Запита Олрик. Откаченият революционер. Той какво общо има? Той е един от лидерите на националистическото движение и се носят слухове, че се подвизава насам, потвърди Едриан. Националистическо движение, ха! Грандиозно име за тая тълпа, подигра се Олрик. По-скоро са нещо като партия на селяците. Тези екстремисти искат простолюдието да има глас в държавните дела. Може би Дигангаунт е използвал манастира за нещо повече от романтични срещи, замисли се Ройс. Може да се е срещал с привърженици. Вероятно баща ти е знаел или може да има нещо общо с смъртта му. Отивам да събера вода, за да ни приготвя закуска. Сигурен съм, че сте гладни, каза Майрън, докато приключваше с окачването на робата си и започна да събира разни съдове, които да остави в дъжда. Олрик не обръщаше внимание на монаха, бе се фокусирал върху Ройс. Баща ми никога не би наредил подобно гнусно нападение. Той би бил по-разстроен от завладяването на манастира от империалисти, отколкото от използващите го за сбирки националисти. Мечтите на тези революционери не могат да станат нещо повече от такива, но империалистите са организирани. Имат подкрепата на църквата. Моето семейство винаги са били твърди роялисти, уверени в даденото от Бога право на краля да управлява чрез благородниците си и независимия суверенитет на всяко кралство. Най-големият ни страх не са някакви дриплювци, които си мислят,
че могат да се съберат и отхвърлят закона. Притеснява ни това, че един ден империалистите ще открият наследника на Новрон и изискат от всички кралства от четирите нации на Апеладорн клетва във вярност към новата империя. Да, ти предпочиташ нещата точно както са сега, забеляза Ройс. Но предвид кой си, това не изглежда особено изненадващо. Ти без съмнение си яростен националист, поддържащ обезглавяването на аристокрацията, раздаването на земите им населени и оставяйки последните да имат думата в това как да бъдат управлявани, каза Молрик. Това би разрешило всички проблеми на света, нали? И това със сигурност би било в твоя изгода. Всъщност, каза Ройс, нямам никакви политически пристрастия. Пречат на работата ми. Аристокрация или простолюдие, всички хора лъжат, мамят и ми плащат да им върша мръсната работа. Без значение кой е на власт, слънцето все още грее, сезоните все още се редуват и хората все още заговорничат. Ако становищата трябва да бъдат назовавани, предпочитам да мисля за себе си като индивидуалист. Ето защо националистите никога няма да се организират достатъчно, за да бъдат реална заплаха. Делгос изглежда доста добре ръководена и република, управлявана от хората. Не са нищо повече от сбирщи на продавачи. Може да са малко повече от това. Няма значение. От значение е следното, защо империалистите се интересуват толкова от шепа събиращи се в Меленгар революционери. Може би Етелред е помислил, че маркизът му смята да им помогне, как го каза, да обезглавят аристокрацията. Ланаклин, шегуваш ли се? Виктор Ланаклин не е националист. Националистите са обикновени хора, опитващи се да вземат властта на благородниците. Ланаклин е империалист, като всички онези аристократи от Орик. Те са религиозни фанатици, които искат единно управление под контрола на наследника на Новрон. Мислят си, че той с магия ще обедини всички и възвести някаква митична райска ера. Само залъгване като мечтите на националистите. Може би всичко това е било просто романтична афера, предположи Едриан. Олрик въздъхна и поклати глава в знак, че се предава. Изправи се и протегна ръце към огъня. Кога ще е готова закуската, Майрън? Умирам от глад. Страхувам се, че нямам много да ви предложа, каза Майрън. Постави малка повдигната решетка над огъня. Имам няколко картофа в чувалчето в ъгъла. Това е всичко, което имаш, нали? Запита Ройс. Много съжалявам, отвърна Майрън, изглеждайки искрено огорчен. Не, имам предвид, че тези картофи са цялата ти храна. Ако ние ги изядем, за теб няма да остане нищо. О, свира мене. Ще се справя някак. Не се притеснявайте за мен, каза оптимистично. Едриан взе торбата, надникна в нея и я подаде на монаха. Вътре има само 8 картофа. Колко дълго възнамеряваше да останеш? Известно време Майрън не отговаряше, докато накрая каза, без да се обръща към някого. Никъде няма да ходя. Трябва да остана. Трябва да поправя. Да поправиш какво, абатството? Това е ужасно голяма работа за един човек. Той поклати глава. Библиотеката, книгите. Над това работех с нощи, когато вие дойдохте. Библиотеката я няма, Майрън, напомни му Ройс. Книгите са изгорели. Вече всички са на пепел. Зная. Зная, каза той, махайки мократа си коса от очите. Затова трябва да ги възстановя. Как възнамеряваш да сториш това? Запита с усмивка Олрик. Да ги пренапишеш по памет. Майрън кимна. Работех над страница 53 от историята на Апеладорн от Антън Булард, когато пристигнахте вие, Майрън отиде до импровизираното бюро и извади малка кутия. Вътре имаше около 20 страници пергамент и няколко навити листа тънка кора. Свърши ми пергаментът. Малко оцеля в пожара, но кората върши работа. Ройс, Едриан и Олрик ги прелистиха. Майрън пишеше с дребен педантичен шрифт, който заемаше страницата от край до край. Никакво място не бе прахосено. Текстът бе цялостен, включително съдържайки номерата на страниците, поставени не в края на пергамента, а където страниците свършваха в оригиналните документи. Вторачен във великолепно изписания текст, Едриан запита. Как си запомнил всичко това? Майрън свира мене. Запомням всички прочетени от мен книги. И прочете ли всички книги в библиотеката? Майрън кимна. Имах много свободно време. Колко книги имаше там?
382 книги, 524 свитъка и 1230 пергамента. И си спомняш всяка по-отделно. Майран отново кимна. Всички гледаха монаха с възхита. Аз бях библиотекарят, каза Майран с такъв тон, като че това обяснява всичко. Майран, внезапно каза Ройс, във всички тези книги някога да си прочитал нещо за затвора Готария или за затворник на име Есра. Хаддон. Майран поклати глава. Предполагам е малко вероятно някой да запише нещо, отнасящо се до таен затвор, рече Ройс с разочарован вид. Но бе споменато няколко пъти в свитък и веднъж в пергамент. В свитъка обаче името Есра Хаддон бе променено на затворника, а Готария се споменаваше като имперският затвор. Кълна се в брадата на Марибор. Възкликна Едриан, гледайки монаха с възхищение. Наистина си запаметил цялата библиотека. Защо имперски? Запита Ройс. Нали Ариста каза, че бил под контрола на църквата? Майран свира мене. Може би защото в имперските времена Нифронската църква и империята са били свързани. Нифрон е древна дума за император, произлязла от името на първия такъв, Новрон. Така че църквата на Нифрон са поклонниците на императора и всичко свързано с империята би могло да бъде смятано за част от църквата. Ето защо членовете на Нифронската църква са толкова целеустремени да намерят наследника, добави Ройс. Той би бил техен бог, така да се каже, а не само владетел. Имаше няколко много интересни книги за наследника на империята, каза развълнувано Майран. И предположение какво му се е случило. Ами затворът. Запита Ройс. Ами, това е тема, по която почти нищо не се споменава. Единствената директна препратка бе в много рядък свитък, наречен Събраните писма на Диойлион. Оригиналът пристигна тук преди около 20 години. Бях само на 15 тогава, но вече бях помощник библиотекар, когато го донесе един ранен и умиращ свещеник. Валеше, също като сега. Отведоха го в лечебницата и ми казаха да наглеждам нещата му. Взех раницата, която бе подгизнала и вътре намерих всякакви свитъци. Страхувах се, че водата може да ги е повредила, затова ги отворих да изсъхнат. Докато стояха отворени, не можах да не ги прочета. Обикновено не мога да се въздържа да не прочета нещо. Макар да не изглеждаше много по-добре, 2 дни по-късно свещеникът си тръгна и си взе свитъците. Никой не можа да го убеди да остане. Изглеждаше изплашен. Самите свитъци бяха различни кореспонденции на архиепископ Венлин, глава на Нифронската църква по времето на разпада на империята. Един от тях бе постимперски декрет за построяването на затвор, заради което си помислих, че документът е от голяма историческа стойност. Разкриваше, че църквата е поела управлението моментално след изчезването на императора. Стори ми се удивително. Също бе доста любопитно, че на построяването на затвор се поставяше такъв приоритет, предвид времената. Сега осъзнавам, че е бил много рядък свитък, но тогава не знаех. Почакай малко, прекъсна го Олрик. Значи този затвор е бил построен, кога? Преди 900 години в кралството ми аз не знам нищо за него. Е, съдейки по датата на свитъка, би могъл да бъде започнат. Преди 996 години и 254 дни. Затворът е бил масивно начинание. Едно конкретно писмо говореше за наемането на опитни занаятчии от цял свят за планирането и построяването му. Най-големите умове и най-напредналото инженерство са били използвани за градежа. Издълбали затвора в скала в планините на север от езерото. Запечатали го не само с метал, камък и дърво, но също с древни и могъщи заклинания. Когато бил завършен, бил смятан за най-сигурния затвор в света. Трябва да са имали доста отвратителни престъпници по онова време, за да си правят такъв труд, каза Едриан. Не, отвърна Майран с фактологичен тон, само един. Един. Запита Олрик. Цял затвор за един единствен човек. Името му било Есра Хаддон. Едриан, Ройс и Олрик си размениха изненадани погледи. Какво толкова е направил? Запита Едриан. Според всичко прочетено от мен, той е бил отговорен за разрухата на империята. Затворът бил специално проектиран за него. Всички изгледаха невярващо монаха. И как точно е отговорен за разрушаването на най-могъщата империя, която светът някога е виждал? Попита Олрик.
Есрахаддон някога бил доверен съветник на императора, но го предал, убивайки цялото имперско семейство, с изключение на единствения син, който успял да избяга. Дори има истории, които разказват, че разрушил столицата Персепликуис. Империята потънала в хаос и гражданска война след смъртта на императора. Есрахаддон бил заловен, осъден и затворен. Защо просто не са го екзекутирали? Запита Олрик, спечелвайки си ледени погледи от крадците. Има ли проблем, който да разрешиш без екзекуция? Презрително каза Ройс. Понякога това е най-доброто решение, отвърна Олрик. Майран внесе съдовете и преля водата в един. Добави картофите и постави съда над огъня. Тогава Аристания изпратила да заведем брат и да види затворник, който е на над 1000 години. Някой да вижда проблеми с това? Попита Едриан. Виждате ли? Възкликна Олрик. Ариста лъже. Вероятно е чула името Есрахаддон по време на обучението си в университета Шеридан и не е осъзнала кога е живял. Няма начин Есрахаддон да е още жив. Може и да е, рече небрежно Майран, докато разбъркваше картофите. Как така? Запита Олрик. Защото е магиосник. Като казваш, че е магиосник, попита Едриан, имаш предвид, че е бил образован мъдрец или е можел фокусничи с карти, или че е умел да вари лекарство против безсъние? Ройс и аз познавахме подобен човек, той беше по-малко и от трите, но не можа да избегне смъртта. Според разказите, които съм чел, обясни Майран, магиосниците тогава са били различни. Наричали магията изкуството. Повечето от имперското знание се загубило заедно с империята. Като например, древните умения на борбата Тешлор, която правила бойците непобедими, или строителните техники за издигане на огромни сгради, или умението да се изковават мечове, които режат камък. По подобен начин изкуството на истинската магия изчезнало с отмирането на истинските магиосници. Сведенията разказват, че цензарите, така наричали маговете, били невероятно могъщи. Има истории за предизвикани от тях земетресения, бури, дори затъмняване на слънцето. Най-великите от тези древни магиосници формирали група, наречена Великият цензарски съвет. Членовете били част от вътрешния кръг на управлението. Интересно, каза замислено Олрик. Някога чели си къде точно се намира затворът? Не, но за него се споменава малко в тези свърху архитектурния символизъм в Новронската империя на Мантуар. Това е пергаментът, където името на Есрахаддон бе заменено. Захвърлен на задния раф с години, един ден го намерих при почистване на библиотеката. Беше объркано поднесено, но споменаваше датата на строежа и малко за наетите да го построят хора. Ако преди това не бях прочел събраните писма на Диойлион, никога нямаше да направя връзката между двете, защото, както казах, никъде не се споменаваше името на затвора или на затворника. Не разбирам как може този затвор да съществува в Меленгар без аз да зная за него, каза Олрик, поклащайки глава. И как така Ариста знае? И защо иска да отида там? Мислех, че си твърдо убеден, че тя те праща там да те убие или запре, напомни му Едриан. Това определено ми звучи по-смислено от хилядолетен магиосник, каза Ройс. Може би, измърмори Олрик, но... Очите на принца обхождаха земята, търсейки по нея отговор, а пръстът му почукваше устните. Помислете за това, ако тя наистина ме иска мъртъв, защо да избира такова място? Би могла да ви прати тук в манастира, където да ви очаква цяла армия и никой нямаше да разбере. Ненужно усложнение е да ме завличате до скрито място, за което никой не е чувал. Защо ще споменава този Есрахаддон или Готария? Сега мислиш, че казва истината? Попита Ройс. Мислиш ли, че наистина има мъж на 1000 години, който те чака да поговорите? Не бих отишъл толкова далеч, но... Помисли си какви възможности се разкриват, ако той наистина съществува. Представи си какво бих могъл да науча от съветника на последния император. Едриан се изкикоти на тези думи. Сега започваш да звучиш като истински крал. Може би е заради топлината на огъня или миризмата на варените картофи, но започвам да си мисля, че би било добра идея да видим къде ще ни отведе това. И вижте, бурята отминава. Скоро дъждът ще спре, струва ми се. Ами ако Ариста не се опитва да ме убие? Ами ако там наистина има нещо, което трябва да открия, нещо свързано с убийството на баща ни? Баща ти е бил убит. Запита Майран. Много съжалявам. Олрик игнорира монаха.
Освен това, не ми харесва този древен затвор да съществува в кралството ми без моето знание. Чудя се дали баща ми е знаел за него, или неговият баща. Може би никой Есендън не е. В едно хилядолетие се побират събития векове преди основаването на Меленгар. Затворът е бил построен по времето, когато тази земя още е била оспорвана по времето на Великата гражданска война. Ако е възможно човек да живее 1000 години, ако този Есрахаддон е бил съветник на последния император, ми се струва, че трябва да говоря с него. Всеки аристократ в Апеладорн би дал лявото си око за възможността да говори с истински имперски съветник. Както каза монахът, толкова много знание е било изгубено с падането на империята, толкова много забравено във времето. Какво може да знае? Какво предимство би могъл да е човек като него за млад крал? Дори ако е призрак. Запита Ройс. Малко е вероятно да има хилядолетник в затвор северно от езерото. Ако призракът може да говори, каква е разликата? Разликата е, че харесвах повече идеята, когато ти не искаше да отидем, каза Ройс. Мислех си, че Есрахаддон е някакъв стар барон, заточен от баща ти, който е сключил договор за теб, или може би майката на незаконороден полубрат, която е била затворена, за да й запушат устата. Но това... нелепо. Нека не забравяме, че обещахте на сестра ми, усмихна се сладко Олрик. Да ядем. Сигурен съм, че картофите вече са готови. Бих могъл да ги изям до един. Олриковият царствен апетит му спечели нов укорителен поглед от Ройс. Не се притеснявайте за картофите, каза им Майрън. В градината има още, сигурен съм. Тези ги изрових докато копаех. Той спря. Не се притеснявам, монахо, понеже идваш с нас, каза му Олрик. Ка? Какво? Очевидно си твърде знаещ човек. Убеден съм в полезността ти в различните ситуации, които ни очакват. Така че ще служиш на своя крал. Майрън погледна втренчено. Премигна два пъти бързо и лицето му внезапно пребледня. Съжалявам, но... не мога да направя това, отвърна смирено. Може би ще е най-добре да дойдеш с нас, каза му Айдриан. Останеш ли тук, ще умреш през зимата. Но вие не разбирате, Майрън протестира с нарастващо неудобство в гласа и поклати глава непреклонно. Не. Не мога да си тръгна. Знам. Знам, Олрик вдигна ръка, за да задуши протестите. Трябва да напишеш всички тези книги. Това е прекрасна и благородна работа. Напълно подкрепям. Повече хора трябва да четат. Баща ми беше голям поддръжник на университета в Шеридън. Той дори изпрати ариста там. Можеш ли да си представиш? Момиче в университет? Във всеки случай подкрепям възгледите му за образованието. Огледай се наоколо, човече. Нямаш пергамент и вероятно ти е останало съвсем малко мастило. Дори ако напишеш всички тези томове, къде ще ги съхраняваш? Тук. Без защита от стихиите, ще бъдат унищожени и разпилени от вятъра. След като посетим този затвор, ще те отведа обратно в Медфорд и ще те оставя да работиш по проекта си. Ще уредя да ти дадат съответстващ скрипториум, може би и асистенти, които да ти помагат. Това е много любезно, но не мога. Съжалявам. Вие не разбирате. Разбирам отлично. Очевидно ти си третият син на маркиз Ланаклин, онзи, когато той отпрати, за да избегне неприятна подялба на земите си. Ти си доста уникален, образован монах с фотографска памет и синя кръв. Ако баща ти не те иска, аз със сигурност мога да ти намеря приложение. Не, протестира Майрън, не е това. А какво е тогава? Запита Айдриан. Седиш тук в студената и влажна дупка, увит само с одеяло, пирувайки зварени картофи, а кралят ти предлага да те уреди като барон земевладелец и ти се противиш. Не искам да съм неблагодарен, но... ами, аз никога не съм напускал аббатството преди. Какво имаш предвид? Попита Айдриан. Никога не съм излизал. Дойдох тук, когато бях на 4 години. Никога не съм излизал, никога. Със сигурност си ходил до Рол, рибарското село? Запита Ройс. Майрън поклати глава, не си ходил в Медфорд. Ами околностите? Поне си ходил до езерото да ловиш риба или да се разходиш? Майрън отново поклати глава. Никога не съм напускал аббатството. Дори до хълма не съм ходил. Не съм сигурен, че мога да изляза. Само от мисълта ми прилушава, Майрън провери сухотата на робата. Айдриан видя как ръката му се тресе, макар че бе спрял да трепери преди време. Затова значи беше толкова възхитен от конете, каза предимно на себе си Айдриан.
но си виждал коне преди, нали? Виждал съм ги през прозорците на абатството в редките случаи, когато дойдат ездачи. Всъщност никога не съм докосвал ни един. Винаги съм се чудил какво ли е да яздиш кон. Във всички книги говорят за коне, турнири, битки и състезания. Конете са много популярни. Един крал, крал Бета ми, накарал да го погребат с коня му. Има много неща, за които само съм чел, но никога не съм виждал, например, жени. Те също са много популярни в книгите и поемите. Очите на Едриан се разшириха. Не си виждал жена. Майрън поклати глава. Е, някои книги имат илюстрации, но... Едриан посочи с палец Олрик. Аз си мислех, че принцът водил живот под похлупак. Но поне си виждал сестра си, каза Ройс. Идвала е тук. Майрън не каза нищо. Погледна настрани и се заеда отстрани съда от огъня и да сервира картофите в чинии. Искаш да кажеш, че е идвала тук да се среща с Гаунти, нито веднъж не е дошла да те види? Попита Едриан. Майрън свира мене. Баща ми дойде веднъж преди около година. Абатът бе принуден да ми каже кой е. Значи не си бил част от срещите тук. Не си ги уреждал? Не. Изкрещя Майрън и изрита една от празните тенджери. Не зная нищо за писма и сестра ми. Отстъпи към стената, докато очите му се наляха с сълзи и задиша тежко. Никой не продума, гледаха го как стои там, смачкал одеялото и зяпайки в пода. Съжалявам. Не трябваше да ви крещя. Простете ми, каза Майрън, обърсвайки очи. Не, никога не съм я срещал, а баща си видях веднъж. Той ме накара да се закълна да пазя мълчание. Не знам защо. Националисти, роялисти, империалисти, не знам нищо за тях. В гласа на монаха се долавяше дистанция, глух болезнен звук. Майрън, подхвана Ройс, не си оцелял защото си подбил каменния аналой, нали? Сълзите потекоха още веднъж и устните на монаха се разтрепериха. Той поклати глава. Първо ни накараха да гледаме, докато пребиват жестоко абата, каза Майрън задавено. Искаха да знаят за Аленда и някакви писма. Той най-накрая им каза, че сестра ми изпраща замаскирани като любовни писма съобщения, но че не се среща с никого. Това беше само фалшификация. Писмата бяха уреждани от баща ми и вземани от вестоносец от Метфорд. След като разбраха за посещението на татко, започнаха да ме разпитват, Майрън преглътна и си поедах на пресекулки. Но не ме нараниха. Дори не ме докоснаха. Попитаха дали баща ми е на страната на роялистите и дали заговорничи с Меленгар против Уорик и църквата. Искаха да знаят кой още е замесен. Думица не казах. Не знаех нищо. Кълна се, че не знаех. Но можеше да кажа нещо. Можеше да кажа да, баща ми е роялист и сестра ми е предател. Но не го сторих. Не си отворих устата. Знаете ли защо? Майрън ги погледна с стичащи се по бузите му сълзи. Не им казах, понеже баща ми ме закле да мълча, спря за момент, сетне продължи. Гледах мълчаливо как запечатват църквата. Гледах мълчаливо как я подпалват. И мълчаливо слушах писъците на братята. Вината беше моя. Оставих братята си да умрат заради клетва, която дадох на чужд за мен човек. Майрън започна да плаче неудържимо. Плъзна се по стената и се сви на кълбо в мръсотията, ръцете му покриваха лицето. Едриан раздаде картофите, но Майрън отказа да яде. Едриан отдели две грудки с надеждата, че монахът може да ги поиска по-късно. По времето, когато приключиха с мизерното си ядене, робата на монаха бе изсъхнала и той я облече. Едриан се приближи към него и сложи ръце на раменете му. Колкото и да не ми се ще да го казвам, принцът е прав. Трябва да дойдеш с нас. Ако те оставим тук, твърде вероятно е да умреш. Но аз... Майрън изглеждаше ужасе ударение на. Това е моят дом. Тук се чувствам удобно. Братята ми са тук. Те са мъртви, каза Олрик безцеремонно. Едриан се смръщи към принца и сетне се обърна към Майрън. Слушай, време е да продължиш да живееш. Навън има още много неща, освен книги. Пък и твоят крал, произнесе последната дума с сарказъм, се нуждае от теб. Майрън въздъхна тежко, преглътна с усилие и кимна в знак на съгласие. Звезда, звезда, звезда. Дъждът по-отслабна и по-обед престана напълно. След като опаковаха пергаментите на Майрън и каквито запаси можаха да съберат от останките на абатството, бяха готови да тръгват. Ройс, Едриан и Олрик изчакваха на входа на абатството, но Майрън не идваше. Накрая Едриан тръгна да го търси и откри монаха в разрушената градина.
Обградена от въглени каменни колони, тя бе формирала централния двор между сградите. Имаше следи от цветни лехи и храсти, които ограждаха пътеките от пресичащи се павирани камъни, сега покрити с пепел. В центъра на манастира имаше голям каменен слънчев часовник върху пиедестал. Едриан си помисли, че преди пожара манастирът е бил много красив. Страх ме е, каза му Майрън, докато Едриан се приближаваше. Впил поглед в обгорената ливада, монахът седеше на почерняла каменна пейка с локти на коленете и опряна на дланите брадичка. Трябва да ти изглежда странно. Но всичко тук ми е толкова познато. Мога да ти кажа колко каменни блока има от тази пътека до скрипториума. Мога да ти кажа колко стъкла има в манастира, в кой ден и час от годината слънцето грее точно над него. Как брат Гинлин се хранеше с две вилици, понеже се бе заклел да не докосва нож. Как брат Хеслан винаги ставаше първи и винаги заспиваше по време на вечерня. Майрън посочи към почернял остатък от дърво. Брат Реньян и аз погребахме там катерица, когато бяхме на 10 години. На следващата седмица поникна дърво. Разцъфваше с бели цветове през пролетта и дори абатът не можеше да каже какъв вид е. Всички в манастира го наричаха катеричето дърво. Всички смятахме, че това е чудо и че може би катерицата е служител на Марибор, като последният ни благодареше за проявената към негов приятел грижа. Майрън замлъкна за момент и използва дългите ръкави на робата да избърше лице, докато се взираше в отломъка. Откъсна поглед и отново погледна Едриан. Мога да ти кажа как в зимата снегът се натрупваше до прозорците на втория етаж и сякаш всички бяхме катерици, живеещи в уютна дупка, топла и безопасна. Мога да ти разкажа как всеки от нас бе най-добър в това, с което се занимаваше. Гинлин правеше вино, толкова леко, че се стопяваше на езика, оставяйки само вкус на удивление. Фенициан правеше най-топлите и най-меки обуща. Можеше да ходиш по снега и да не усетиш, че си напуснал абатството. Бе обида да кажеш, че Хеслан може да готви. Ще направи димящи чини и бъркани яйца, смесени с сирена, чушки, лук и бекон, всичко това в леко лют сос. Ще добави порязаници сладък хляб, всяка леко поръсена смет и канела, пушено свинско, наденички с салифан, сладкиши с пудра захар, прясно разбито сладко масло и керамичен съд с тъмен ментов чай. И това беше само за закуска. Майрън се усмихна с затворени очи и замечтано изражение на лицето си. Какво правеше Реньян? Попита Едриан. Приятелят, с когото сте заровили катерицата? Каква беше неговата специалност? Майрън отвори очи, но не бързаше да отговори. Погледна отново към дънера на отсрещното дърво и каза тихо. Реньян умря, когато бе на 12. Заболя от треска. Погребахме го точно там, до катеричето дърво. Бе любимото му място в света, поспря, за да си поеме дъх, който не бе съвсем равномерен. Смръщване придърпа краищата на устата му и стегна устните. От тогава не е имало ден, в който да не съм му казал добро утро. Обикновено сядам тук и му разказвам как е дървото. Колко нови пъпки има или кога се е появило или паднало първото листо. За последните няколко дни трябваше да лъжа, понеже сърце не ми дава да му кажа, че вече го няма. Сълзи прокапаха от очите на Майрън и устните му затрепериха, докато гледаше останките от дървото. Цяла сутрин се опитвам да се сбогувам с него. Опитвах се. Той заекна и спря да избърше очи. Опитвах се да му обясня защо трябва да го изоставя, но виждаш ли, Реньян е само на 12 и не мисля, че наистина разбира. Майрън скри лице в шепи и зарида. Едриан стисна рамото му. Ще те чакаме при портата. Не бързай. Когато Едриан излезе от входа, Олрик излая. Какво по дяволите му отнема толкова време? Ако ще създава толкова грижи, по-добре да го оставим. Няма да го оставим и ще чакаме колкото се налага, каза им Едриан. Олрик и Ройс се спогледаха, но не казаха нищо. Майрън се присъедини към тях няколко минути по-късно с малка чанта, съдържаща всичките му принадлежности. Макар че бе видимо разстроен, настроението му се подобри, щом видя конете и той възкликна при вида им. Едриан го взе за ръката като дете и го заведе до петнистата си бяла кобила. Масивното тяло на коня се раздвижи напред-назад, докато животното променяше тежестта си от единия на другия крак. Погледна към Майрън с големи тъмни очи. Хапят ли? По принцип не, отвърна Едриан. Ето, можеш да го погалиш по врата. Толкова е. Голям, каза Майрън с изплашена физиономия и закри устата си с ръка. Моля те,
Просто се качи на коня, Майрън, тонът на Олрик издаваше отекчението му. Не му обръщай внимание, каза Едриан. Можеш да яздиш зад мен. Аз ще се кача първи и след това ще те издърпам, съгласен? Майрън кимна, макар по лицето му да се четеше напрежение. Едриан възседна и протегна ръка. С затворени очи Майрън посегна и Едриан го издърпа. Монахът се хвана здраво и зарови лице в гърба на едрия мъж. Не забравяй да дишаш, Майрън, каза му Едриан, докато обръщаше коня го насочваше обратно по стръмната пътека. Утрото бе започнало мразовито, но с времето се постопли. И все пак не бе така приятно като вчерашното. Навлязоха в прикритието на долината и се отправиха към езерото. Всичко бе все още мокро от дъжда и високите стълкове на есенно кафявата трева ги бръсваха по краката. Вятърът идваше от към север и духаше в лицата им. Над главите им ято гъски кряскаше срещу сивото небе. Зимата наближаваше. Майрън скоро преодоля страха си и повдигна глава. Мили Марибор, нямах си и представа, че тревата растяла толкова нависоко. И тези дървета са великански. Знаете ли, виждал съм такива изображения, но винаги смятах, че художникът е объркал пропорцията. Монахът започна да се оглежда наляво и надясно, за да види всичко около себе си. Едриан се изкикоти. Майрън, въртиш се като кученце. Езерото Уиндърмир приличаше на сив разтопен метал, насъбрал се в основата на безплодните хълмове. Макар че бе едно от най-големите езера в Аврин, заоблените скали скриваха голяма част от него. Широкото му отворено лице отразяваше пустото небе и изглеждаше студено и празно. С изключение на малко птици, нищо не помръдваше на каменните цепнатини. Достигнаха западния бряг. Хиляди големи колкото и юмрук скали, изгладени от езерото, изграждаха широка каменна равнина, по която можеха да се разхождат и слушат тихия плисък на водата. От време на време заваляваше за кратко дъжд. Виждаха го на повърхността на езерото, замъгляването на чистия хоризонт с нарушаването на покоя от дъждовните капки, които сетне спираха, а облаците отгоре се въртяха нерешително. Ройс, както винаги, водеше малкия отряд. Приближи северната страна на езерото и откри бледи следи от много стари неизползван път, водещ към планините отвъд. Гърченето на Майрън най-сетне намаля. Седеше зад Едриан, но не бе помръднал от доста време. Майрън, добре ли си? Запита Едриан. О, да, съжалявам. Наблюдавах начина, по който конете ходят. Наблюдавах ги за последните няколко мили. Удивителни животни. Задните им крака изглежда стъпват на точно същото място, където преди миг са били предните. Макар че това изобщо не са стъпала, нали? Копита? Точно така. Това са копита. Енилина на Старореч. Старореч. Древният имперски език. Малцина извън духовниците го знаят днес. Нещо като мъртъв език. Дори в дните на империята се е използвал само за богослужения, но вече никой не пише на него. Едриан усети монаха да обляга глава на гърба му и през остатъка от пътуването внимаваше да не би Майрън да задреме и да падне. Звезда, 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 свиха в страни от езерото и поеха в широка клисура, която с изкачването им стана скалиста. Колкото повече напредваха, толкова по-ясно ставаше за Олрик, че пътуват по нещо, което някога е било друм. Пътят бе прекалено равен, за да е натурален, ала с времето отгоре му бяха паднали скали, а треви бяха запълнили пукнатините. Вековете бяха взели своето, и все пак оставаше лека следа от нещо древно и забравено. Въпреки студа, пресекливия дъжд и странните обстоятелства, поради които се бе озовал там, Олрик не бе толкова отчаян. В пътуването този ден имаше странно спокойствие. Рядко се случваше принцът да пътува така простичко в подобно сурово време и това му се виждаше пленително с очевидната си странност. Огромната тишина, приглушената светлина, натрапчивите стъпки на конските копита, всичко говореше за приключение в неизпитван до тогава маниер. Най-дръзките му приключения досега винаги бяха организирани и съблюдавани от прислугата. Никога не бе оставен сам на себе си като сега, никога в реална опасност. Бе побеснял, когато се намерил вързан в лодката. Досега никой не бе се отнасил с него така. Смъртно наказание грозеше всеки, осмелил се да удари член на кралската фамилия и заради това мнозина внимаваха дори да не го докосват. Да бъде вързан като животно бе за него унизително извън възприемчивост. Никога не бе му хрумвало, че може да бъде наранен. С пълна убеденост бе изчаквал освобождението си всеки миг.
тази вероятност се бе значително смалила с напредването им през горите на път за Уиндермир. Не лъжеше в заявлението си, че това е била най-отвратителната нощ в живота му. Но на сутринта, когато дъждът спря, и след закуската, изпита необясним трепет на нетърпеливо очакване. Търсенето на мистериозния затвор и прословутия затворник намирисваше на истинско приключение. И може би повече от всичко, предоставяше на ума му нещо, върху което да се фокусира. Ангажираността да оцелее и определи идентичността на убиеца не му оставяше време за постоянни реминисценции върху бащината смърт. Понякога, когато ездата не бе съпровождана от думи за по-дълго време, умът му докосваше отново сцената на смъртта. Озоваваше се отново в кралската спалня пред бащиното бледо лице с кървавата сълзичка въгъла на устата. Очакваше да почувства нещо, да заплаче, но това не се случваше. Не усещаше нищо и се чудеше какво говори това. В замъка всички щяха да носят черно и залите щяха да са изпълнени с плач, както когато майка му бе умряла. Никаква музика, никакъв смях и сякаш слънцето не бе изгрявало цял месец. Бе изпитал облегчение, почти дори щастие, когато периодът на траур приключи. Част от него чувстваше вина за това и все пак като че ли огромна тежест се бе вдигнала. Тъй щеше да бъде, ако се намираше в замъка, тъжни лица, ридания и духовни лица, подаващи му свещ, с която да обикаля ковчега, докато те песно пеят. Беше правил това като дете, отвратително. Олрик се радваше, че сега не е затънал душия в онзи кладенец от тъга, от който нямаше изкатерване. Щеше да свърши и тази работа утре, но сега беше признателен, че се намира на далечен път без надути придружители. Ройс накара коня си да спре. Бяха сами, останалите двама изоставаха заради двойната тежест на коня им. Защо спираме? Поинтересува се Олрик. Пътят започва да се изравнява, значи наближаваме. Забрави ли, че това може да е клопка? Не. Твърде наясно съм с този факт. Отлично. Тогава с Богом, Ваше Величество. Олрик се вцепени. Вие няма да дойдете. Сестра ти ни помоли само да те доведем тук. Ако искаш да уредиш смъртта си, това си е твоя работа. Нашето задължение е изпълнено. Олрик незабавно се почувства глупаво за по-ранното си объркано задоволство от присъствието на непознати. Не можеше да си позволи да загуби единствените си водачи, без тях никога нямаше да намери обратния път. След кратък размисъл заяви. Тогава предполагам това е идеалният момент да те уведомя, че присъждам на теб и Елдриан званието кралски защитници, защото вече съм убеден, че не вие сте искали да ме убиете. Ще сте отговорни за живота на своя крал. Наистина. Колко умно, Ваше Височество, ухили се Ройс. Предполагам сега е удачно да кажа, че не служа на крале, освен ако не ми платят. Олрик се усмихна кисело. Добре тогава, помисли над това. Ако се завърна в Есендън, ще анулирам смъртните ви присъди и опростя проникването ви в замъка ми. Но ако умра или ме заловят, никога няма да можете да се върнете в Медфорд. Войчо ми вече ви е определил като най-опасни убийци. Сигурен съм, че вече има хора, които ви търсят. Войчо Пърси може и да изглежда като възрастен придворен, но, повярвайте ми, виждал съм грозната му страна, може да бъде доста заплашителен. Знаеш ли, че той е най-добрият фехтовчик в Меленгар? Така че ако лоялността не е достатъчно възнаграждение за теб, помисли над практическите ползи от това да остана жив. Умението да убеждаваш останалите в превъзхождащата ценност на твоя живот пред техните трябва да е основно изискване, за да бъдеш крал. Не е изискване, но определено е от полза, отвърна Олрик ухилен. И все пак ще трябва да се бръкнеш, при тези думи на Ройс усмивката на Олрик позабегна. Нека са 100 златни тенента. 100. На по-малко ли оценяваш живота си? Пък и това е каквото да Уитни обеща, така че изглежда справедливо. Има и още нещо. Ако ще сме твои защитници, трябва да правиш каквото ти кажа. В противен случай не мога да те защитавам и тъй като под риск е не само глупавият ти животец, но и моето бъдеще, налага се да настоявам. Олрик изпуфтя. Не му харесваше как се отнасят с него. Трябваше да се чувстват поласкани от благоволението да ги командва. Не стига, че им опрощаваше сериозни престъпления, а онзи искаше и да им се плати. Типично за кръдци поведение. Но все пак имаше нужда от тях. Подобно на всички мъдри владетели аз разпознавам времето, в което е добре да се вслушаме в съветниците си.
Само помни кой съм и кой ще бъда, когато се завърнем в Медфорд. Ройс обяви на настигналите ги. Едриан, току-що бяхме повишени в кралски защитници. Има ли повишение на заплатата? Всъщност има. Има и тежестни облекчения. Върни на принца меча му. Едриан му подаде огромния меч на Амрат. Олрик нахлузи кожения ремък през рамо. Мечът бе прекалено голям за него, от което се почувства малко глупаво, но поне сега не бе запасен върху нощна риза, а и освен това яздеше. Началник стражата взе меча от баща ми и ми го даде, нима само преди две нощи. Този меч е принадлежал на Толин Есендън, предаван от крал на принц 700 години. Ние сме сред най-старите семейства в Аврин. Ройс слезе от коня си и подаде юздите на Едриан. Отивам да разузная напред да проверя за изненади. Затича приведен с изненадваща скорост и се стопи в сенките на дефилето. Звезда, звезда, звезда. Как го прави? Запита Олрик. Страховито, нали? Рече Едриан. Какво как прави? Майрън се взираше в стъркчето папур, което бе откъснал преди да напусна тезерото. Впрочем, тези неща са удивителни. Почакаха няколко минути и при разнеслата се птича песен сигнал, Едриан ги поведе напред. Пътят завиваше наляво, сетне надясно и след това отново можеха да виждат езерото, което погледнато сега приличаше на светла лаква. Пътят започна да се стеснява и накрая свърши. От двете страни постепенно се издигаха възвишения, но право пред тях преливаше в стръмна скала, издигаща се на няколко стотин фута. Да не сме сбъркали мястото? Запита Едриан. Предполага се, че е скрит затвор, припомни Олрик. Просто допуснах, каза Едриан, че под скрит се има предвид намиращ се на затънтено място. Ако не знаеш, че затворът се намира тук, би ли дошъл на такова място? Ако наистина е бил построен от най-добрите умове в каквото е оставало от империята, вероятно е труден за намиране и още по-труден за проникване. Легендите разказват, че е бил строен главно от джуджета, обясни Майрън. Прекрасно, рече Ройс. Пореден Драминдор. Имахме затруднения с проникването на построена от джуджета крепост в Турделфур преди няколко години, обясни Едриан. Грозна работа. Да се настаним удобно, това може да отнеме малко време. Ройс изследва скалата. Препречилият пътя камък бе оголен, като че прясно отрязан, и докато по околните скали имаше мъх и малки растения се подаваха от цепнатините, по камъка такива отсъстваха. Тук има врата, зная го, рече крадецът, опипвайки леко камъка. Проклети джуджета! Не намирам панти, цепки или спойки. Майрън, запита Олрик, да си чел как се отваря вратата на затвора. Чувал съм истории, че джуджетата имат слабост към гатанките и понякога използват звукови ключове, думи, които отварят вратата при произнасяне. Майрън поклати глава, докато слизаше от коня. Думи, отварящи врати. Ройс погледна скептично принца. Детски приказки ли си слушал? Невидимата врата също ми звучи като част от приказка, отвърна Олрик, така че ми се стори подходящо. Не е невидима. Можеш да видиш скалата, нали? Просто е добре замаскирана. Джуджетата могат да режат камъка така прецизно, че да не остане пукнатина. Трябва да признаеш, Ройс, че вършеното от джуджетата е удивително, каза Едриан. Ройс го изгледа през рамо. Не ми говори. Едриан се усмихна. Ройс не обича особено древния народ. Отвори се в името на Новрон. Внезапно изкрещя Олрик с заповеднически тон. Каменните склонове си препредадоха гласа му. Ройс се извъртя и изгледа изпепеляващо принца. Повече не прави така. Е, ти нямаше никакъв напредък. Просто си помислих, че след като това е църковен затвор, може би религиозна заповед ще го отключи. Майрън, има ли някаква стандартна религиозна фраза за отваряне на врата? Ти би трябвало да знаеш. Съществува ли нещо подобно? Аз не съм свещеник на Нифрон. Уиндското арбатство е манастир на Марибор. О, да, сети се разочаровано Олрик. Имам предвид, зная за църквата на Нифрон, поясни монахът, но тъй като не съм член, не са ми известни тайни кодове или химни. Нима, рече Едриан. Аз ви мислех за по-малкия и по-беден брат на Нифронската църква. Майрън се усмихна. По-беден да, но всъщност ние сме по-възрастният. Култът към император Новрон е сравнително неотдавнашна проява, няколко десетилетия след смъртта на императора. Значи вие боготворите Марибор, а Нифрон – Новрон.
Близко, каза монахът. Нифронската църква също почита Марибор, но те акцентират повече на Новрон. Главната разлика е в целите. Ние вярваме в личностно отдаване на Марибор, дирим волята му в усамотение. Чрез древните ритуали и тишината, той ни говори в сърцата ни. Стараем се да опознаем Марибор по-добре. От друга страна, църквата на Нифрон се съсредоточава върху разтълкуването на волята на Марибор. Те вярват, че раждането на Новрон е израз на желанието на Марибор да поеме управлението на човечеството в свои ръце. И съответно са силно замесени в политиката. Наясно сте с историята на Новрон, нали? Елдриан сви устни. Хеме. Той бил първият император и победил елфите в някаква война преди много време. Не съм сигурен защо това го прави Бог. Всъщност не е. Тогава защо толкова много хора го боготворят? Смята се, че Новрон е син на Марибор, изпратен ни на помощ в най-тъмния ни час. Боговете са шестима. Еребус е баща на всички богове и създател на света на Елан. Имал трима синове и дъщеря. Най-големият син, Ферол, е владетел на магията и създател на елфите. Средният син е Дром, майсторът ковач, създател на джуджетата. Най-малкият син е Марибор и той, разбира се, създал човека. Дъщерята Мориел създала животните, птиците и рибите. До тук петима. Да, съществува още и Уберлин, син на Еребус и Мориел. Богът на мрака, вмъкна Олрик. Да, чувал съм за него, но... Чакай, искаш да кажеш, че бащата е имал дете от собствената си дъщеря? Била ужасна грешка, обясни Майрон. Пияният Еребус наложил волята си над Мориел. Така се родил Уберлин. Трябва да е било доста неловко на семейните събирания с това изнасилване на собствената дъщеря, отбеляза Елдриан. Доста. Всъщност, синовете на Еребус, Ферол, Дром и Марибор, го убили заради тази случка. Уберлин се опитал да защити баща си и тогава тримата затворили племенника. Или по-скоро брата? Предполагам и двете. Та, те го запрели в дълбините на Елан. Макар да бил плод на ужасно престъпление, Мориел била съкрушена от загубата на единствения си син и вече не продумала на братята си. Значи пак се връщаме на петима богове. Не точно. Мнозина вярват, че боговете са безсмъртни и не могат да умрат. Съществуват култове, които вярват, че Еребус е още жив и броди из Елан като човек, търсейки опрощение за престъплението си. Смрачаваше се и вятърът се усилваше, оповестявайки наближаването на възможна буря. Конете станаха неспокойни, затова Елдриан отиде да ги нагледа. Олрик се изправи и се заразхожда, като разтриваше крака и мърмореше нещо за протриване от седло. Майрон. Провикна се Елдриан. Би ли ми помогнал да ги разседлаем? Не мисля, че ще напускаме скоро. Разбира се, охотно рече монахът. Какво точно да направя? Елдриан и Майрон освободиха животните от седлата и торбите, слагайки багажа под малка скална издатина. От време на време Майрон се престрашаваше да ги погали по врата. Щом всичко бе прибрано, Елдриан посъветва монаха да посъбере трева за конете, докато той от своя страна навести Ройс. Партньорът му седеше на пътя, заковал поглед в скалата. От време на време крадецът се изправяше, внимателно изследваше част от скалата и сядаше отново, като си мърмореше. Как върви? Мразя джуджета, бе отговорът. Като повечето хора. Да, но аз си имам причина. Единствено тези копеленца могат да правят неща, които аз не мога да отварям. Ще я отвориш. Няма да е лесно и скоро, но ще го сториш. Това, което не разбираме защо Ариста ще ни праща тук, знаейки, че не можем да влезем. Рой седна и на металото се разстла около него. Очите му оставаха фокусирани, но бе объркан. Не виждам абсолютно нищо. Само ако можех да намеря макар и една пукнатина, може би тогава. Но как да разбия ключалка, когато дори не мога да открия вратата? Елдриан го потупа окоръжително по рамото и се върна при Майрон, който бе приключил с храненето на конете и се бе присъединил към Олрик. Двамата седяха до скалата. Има ли напредък? Запита Олрик с глас, в който се прокрадваше досада. Все още нищо. Просто го остави. Ройс ще го разбере. Просто отнема известно време, Елдриан насочи вниманието си към Майрон. Мислех си за казаното от теб преди. Ако Уберлин е смятен за Бог, защо тогава Новрон не е? В крайна сметка и двамата са деца на богове, нали? Ами, не, технически той е полубог, отчасти човек и отчасти божество.
Виждаш ли, Марибор изпратил Новрон. Позволи ми да се върна малко назад. Тъй. Ферол бил най-възрастният и когато създали елфите, те се разпръснали, макар и бавно, из цял Елан. Когато Дром се появил, той дал на децата си власт над подземния свят. Така за децата на Марибор не оставало място. И човечеството било принудено да се бори за оцеляване в най-ужасните кътчета. Значи елфите получили всички добри места, а за нас – бунища. Не изглежда особено справедливо. Нашите прадеди също не били особено щастливи. Без да споменаваме, че човеците се размножават по-бързо от елфите, които живеят много по-дълго. Това направило условията по-пренаселени, а нещата се влошили още повече с изтласкването на джуджетата на повърхността. Изтласкване? От кого? Помниш ли какво казах за боговете, които заключили Оберлин в подземния свят? Е, той си създал своя раса по подобие на Дром, Марибор и Ферол. А, гоблините. Мога да си представя как са направили нещата долу по-неуютни. Точно така. Предтечите ни били притискани от непрекъснато увеличаващия се брой на хората от една страна и появата на джуджетата от друга. Затова те се обърнали за помощ към Марибор. Той чул молбите и ми подлъгал брат си Дром да изкове великия меч Релакан. Сетне убедил Ферол да омагьоса оръжието. Нужен бил само боец, който да го носи, затова дошъл на Елан преобразен и спал с смъртна. Рожба на този съюз бил Новрон Велики. Той обединил всички човешки племена и ги повел на война срещу елфите. Въоръжен с Релакан, Новрон бил непобедим и така започнало човешкото господство под ръководството на обединилия цялото човечество Новрон. Добре, звучи смислено, но кога сме започнали да почитаме Новрон като божество? След смъртта му. Църквата на Нифрон била основана, за да се отдаде почит на Новрон като спасител на човечеството. Новосъздадената църква се здобила с статут на официална имперска религия, но извън столицата Персеплико и с хората все още пазили старите обичаи и продължавали да почитат Марибор, както винаги правили. Това сте били вие, монасите на Марибор? Майрон кимна. Облаците продължаваха да се събират по време на разговора им, като запълваха небето и затъмняваха клисурата. Оставащата светлина придоби странен цвят, добавяйки чувство на сюрреалистичност към пейзажа. Поривите на вятъра се засилиха и вдигнаха облаци прах във въздуха. Чу се слаб тътнеж на гръмотевица. Някакъв напредък с вратата, Ройс? Провикна се Едриан. Той си почиваше с опрян в скалата гръб и изпружил крака, почукваше върховете на ботушите си. Защото изглежда ни очаква поредната студена, влажна нощ, само дето този път нямаме подслон. Ройс измърмори нещо неразбираемо. Под тях, обрамчено от стените на клисурата, езерото сияеше като насочено към небето огледало. Проблясваше елегантно в отговор на мигащите в далечината светкавици. Ройс отново промърмори. Какво? Попита Едриан. Мислех си за това, което каза по-рано. Защо Ариста ще ни праща тук, ако е знаела, че не можем да влезем? Трябва да си е мислила, че можем. Може би за нея е било очевидно. Може би е магия, рече Олрик и се уви по-плътно в плаща си. Стига с тези вълшебни думи, каза му Ройс, ключалките са механични. Повярвай ми. Знам някои неща по темата. Джуджетата са много умни и много умели, но не правят врати, които се отключват със звук. Споменавам го, защото Ариста владее малко, така че може би влизането за нея е било лесно. Владее малко какво? Попита Едриан. Магия. Сестра ти е вещица. Притеснено попита Майрон. Олрик се изсмя. Би могло да се каже, да, но има малко общо с магическите й сили. Тя следваше в Шеридън няколко години и изучаваше теория на магията. Нищо особено, но можеше да прави някои неща. Например, заключва с магия вратата на стаята си и веднъж май разболя графиня Амрил по край някакъв спор за момче. Бедната Амрил бе покрита с цира и цяла седмица. Ройс погледна към Олрик. Как така заключва с магия? Вратата й няма ключалка, но само тя може да я отваря. Някога виждал ли си как го прави? Олрик поклати глава. Деда бях. Майрон, каза Ройс, че ли си нещо за необичайни ключове или ключалки? Нещо, свързано с джуджета? Приказката за Ибериус и гиганта, където Ибериус използвал джуджешки ключ, за да отвори ковчежето на гиганта, но той не бил вълшебен, просто голям. Също и огърлицата на Лиемот Мита за забравения,
която не можела да се отвори преди смъртта на носещия я. Предполагам, това не ни помага много, нали? Може би има нещо общо с скъпоценните ключалки? Скъпоценни ключалки. Те също не са вълшебни, но били изобретени от джуджета. Това са скъпоценни камъни, които си взаимодействат с други камъни, за да създадат неуловими вибрации. Използват се предимно, когато повече от един човек трябва да има достъп до същата заключена стая. Трябва им само скъпоценен камък с точната форма. За особено ценните кутии, ключалката може да изисква специфично шлифоване, което променя резонанса. Най-сръчните бижутери може ли да правят ключалки, които се променят в съответствие с сезоните, което позволявало различни скъпоценни камъни да се използват по време на годината? Това породило идеята за зодиакалните камъни, защото определени бижута са по-силни в определено време. Аз. Това е, прекъсна го Ройс. Какво? Попита Олрик. Ройс бръкна в нагръдния си джоб и извади тъмносин пръстен. Принцът скочи. Това е пръстенът на баща ми. Дай ми го. Хубаво, Ройс му го подхвърли. Сестра ти ни каза да ти го върнем, когато стигнем до затвора. Така ли? Олрик изглеждаше изненадан. Нахлузи пръстена, подобно меча, не му беше съвсем по мярка и се въртеше от тежестта на брилянта. Мислех, че тя го е взела. Той носи кралския печат. Би могла да го използва да сбира благородниците, да издава закони или се себе провъзгласи за управник. С него би поела контрол над всичко. Може би е казвала истината, предположи Едриан. Да не прибързваме с заключенията, предупреди ги Ройс. Първо, нека видим дали работи. Сестра ти каза, че ще имаш нужда от пръстена, за да влезеш в затвора. Мислех си, че има предвид да се идентифицираш като крал, но сега си мисля, че е говорила буквално. Ако съм прав, докосването на камъка с пръстена ще отвори гигантските врати. Всички се струпаха в подножието на скалата в близост до Олрик в очакване на драматичното събитие. Давай, Олрик, направи го. Той завъртя пръстена, така че скъпоценният камък бе отгоре, сви и умрук и го допря до скалата. Ръката му потъна в камъка. Олрик се дръпна, отскачайки назад с вик. Какво стана? Болеше ли? Попита Ройс. Не, усетих хлад, но не докоснах нищо. Опитай отново, каза Едриан. Предложението никак не допадна на Олрик, но той кимна. Този път натисна по-силно и цялата група видя как ръката му потъва в стената до китката преди да я отдръпне. Удивително, промърмори Ройс, докато опипваше твърдата каменна скала. Не очаквах това. Това значи ли, че трябва да влезе сам? Запита Едриан. Не съм много сигурен дали искам да вляза в камък сам, каза Олрик с оценки на страх в гласа. Може да нямаш избор, отвърна Ройс, при положение, че все още искаш да говориш с магиосника. Но нека не се предаваме още. Дай ми пръстена за малко. Олрик му подаде бижуто, от предишната му загриженост за пръстена нямаше и следа. Ройс го нахлузи и когато притисна ръка към скалата, тя премина през нея със същата лекота като тази на Олрик. Крадецът издърпа ръката си обратно, сетне свали пръстена и като го държеше в лявата си ръка, се протегна с другата. Ръката му отново потъна в камъка. Не трябва да си принц и не трябва да го носиш. Нужно е само да го докосваш. Майрън, не спомена ли нещо за създавани от брилянта вибрации? Майрън кимна. Създават специфичен резонанс в определен тип камъни. Опитайте хванати за ръка, предложи Едриан. Олрик и Ройс го сториха и този път и двамата можеха да преминат през камъка. Това е, обяви Ройс. Последен тест. Всички да се хванат за ръце. Нека се убедим, че ще работи и с четирима, всички съединиха крайници и всеки от тях можеше да прониква през повърхността на скалата. Убедете се, че всички са си издърпали ръцете, преди да прекъснете веригата. Трябва да вземем някои решения, преди да продължим. Виждал съм необичайни неща, но не и нещо такова. Нямам представа какво ще ни се случи вътре. Какво мислиш, Едриан? Споменатият потърка брадичка. Риск си е, няма спор. Предвид скорошните ми решения, ще оставя това на теб. Ако смяташ, че трябва да вървим, мен ме устройва. Трябва да призная, че любопитството ми е изострено, така че ако все още искаш да минеш през това, Олрик, ще дойдем с теб, каза Ройс. Ако трябваше да вървя сам, бих отказал, каза Олрик. Но аз също съм любопитен. Майрън? Запита Ройс. Ами конете,
Те ще се оправят ли? Убеден съм, че всичко ще бъде наред. Ами ако не се върнем, ще умрат от глад, нали? Ройс въздъхна. Те или ние? Трябва да избереш. Майрън се поколеба. Светкавици и гръмотевици разкъсаха небето и започна да вали. Не може ли поне да ги отвържим, та ако не се? Не възнамерявам да правя базирани на смъртта ни планове. Ще имаме нужда от конете на излизане. Те остават, а ти? Вятърът на плюс дъжд лицето на монаха, докато онзи се обърна да хвърли последен поглед на конете. Ще дойда, рече най-накрая. Просто се надявам, че ще са добре. Така, каза им Ройс. Ето как ще го направим. Аз ще вървя напред, носейки пръстена. Олрик ще върви зад мен, сетне Майрън, а Едриан ще ни пази гърба. Когато влезем вътре, прекъсваме веригата в обратен ред. Първо Едриан, после Майрън и накрая Олрик. Вървете точно след мен и не ме изпреварвайте. Не искам никой да задейства евентуални капани. Въпроси? Всички без Майрън поклатиха глави. Почакайте малко, каза той, докато се тътреше към мястото, където бяха оставили вещите си. Взе лампата и огнивото, които бе донесъл от манастира, отдели миг да погали мокрите муцуни на конете. Вече съм готов, обяви, когато се върна при останалите. Добре тогава, пригответе се и ме следвайте, каза Ройс, докато отново сключваха ръце и пристъпиха напред. Един по един потънаха в скалата. Едриан беше последен. Когато бариерата докосна рамото му, той си пое дълбоко дъх, като че щеше да плува и сетне потопи глава в камъка. Глава 5. Есрахаддон. Влязоха в пълен мрак. Въздухът бе сух, неподвижен и застоял. Единственият звук бе отцеждането на дъждовната вода от дрехите им. Едриан направи няколко стъпки опипом, за да се убеди, че е преминал бариерата, преди да пусне ръката на Майрън. Виждаш ли нещо, Ройс? Прошепна едвам чуто. Не, нищичко. Всички да стоят на едно място, докато Майрън запали фенера. Едриан чу как монахът се суети в тъмното. Наклони назад глава, търсейки на празно нещо, в което да се загледа. Нищо. Нямаше разлика дали очите му са отворени. Майрън драсна тънката метална пръчица и рояки искри се посипаха на коляното му. В припламването Едриан видя лица да се взират от мрака. Изникнаха за кратко и изчезнаха с отмрялата светлина. Никой не помръдна или продума, докато монахът отново използва огнивото. Този път имаше късмет и фенерът запали. Светлината разкри широк само няколко фута коридор с таван толкова висок, че изчезваше в мрака. По двете стени имаше изписани лица, като че хора се притискаха от двете страни на завеса, за да ги видят. Запечатани в момент на страдание, отвратителните им мъртвешки ликове се вторачваха в групата с зинала уста и взор на лудост. Подай ми светлината, тихо нареди Ройс. Докато фенерът се преместваше от Майрън в Ройс, светлината му заля още лица. На Едриан се струваше, че те крещят към натрапниците, но коридорът си оставаше тих. Очите на някои от фигурите бяха широко отворени от страх, а при други бяха стиснати, вероятно за да не гледат нещо прекалено страшно. Някой определено е имал нездрав вкус към украсата, рече Ройс, поемайки фенера. Благодарен съм, че са само издялани. Представете си ако можехме да ги чуваме, каза Олрик. Какво те кара да мислиш, че са издялани? Попита Едриан, протягайки се да докосне предпазливо носа на жена с гневни очи. Полу очакваше да докосне кожа и бе признателен, когато пръстите му срещнаха студенината на канара. Може би са пуснали скъпоценните си камъни прекалено рано. Ройс повдигна факлата. Коридорът продължава. Още лица. Попита Олрик. Още лица, потвърди крадецът. Поне не сме на дъжда, рече Едриан, опитвайки се да звучи бодро. Можеше все още да сме. Когато се обърна, го очакваше шок. Коридорът се простираше зад тях привидно без край. Къде е стената, през която минахме току-що? Той пристъпи и протегна ръка. Не е илюзия. Коридорът продължава. Обръщайки се, Едриан видя Ройс да натиска стените на коридора. За разлика от скалата навън, камъкът тук не поддаде. Е, това ще по-осложни нещата, промърмори крадецът. Трябва да има и друг изход, нали? Гласът на Олрик леко потреперваше. Ройс погледна назад, сетне напред и въздъхна. По-добре да тръгнем в посоката, в която влязохме. Ето ти обратно пръстена, Олрик, макар да не съм сигурен дали ще ти е от полза тук. Крадецът ги поведе надолу по коридора.
Проверяваше всичко, което му се струваше съмнително. Коридорът продължаваше като че ли цяла вечност. Въпреки че тунелът изглеждаше изцяло равен и прав, Елдриан се зачуди дали джуджетата не са построили недоловима крива, която да го превърне в затворен кръг. Притесняваше се и за количеството масло в лампата на Майрън. Не след дълго щяха да останат в пълен мрак. Еднообразното обкръжение затрудняваше преценката на изминатото разстояние. След известно време нещо светещо се появи далеч напред. Дребна светлина подскачаше и лъкатушеше. С приближаването и се дочу ехото на остри, уверени стъпки. Елдриан вече можеше да различи носещата лампата фигура. Висока и стегната, носеше ризница с качулка. Над нея имаше червено-златно на метало, което блестеше в светлината на лампата. Ризницата бе декорирана с царски герб, изобразяващ небесна корона и инкрустиран скиптър над разделен на четири щит, поддържан от два изправени един срещу друг лъва. На пояса му висеше украсен меч, а на главата му имаше островръх сребърен шлем, изящно украсен с позлатен брашлян. Под шлема надничаха две тъмни очи с още по-мрачен поглед. «Защо сте тук?» Тонът му бе порицателен и укорителен. Имаше пауза преди Ройс да отговори. «Да посетим затворника». «Това не е позволено», бе твърдият отговор. «Тогава е Срахат Доне все още жив?» запита Олрик. «Не изричай това име». Изрева войникът. Хвърли напрегнат поглед през рамо. Не и тук, никога. Не трябваше да идвате. Може, обаче сме тук и трябва да видим Есра. Затворника, отговори Ройс. Това няма да е възможно. Направи го възможно, заповяда Олрик. Гласът му бе висок и заповеден. Той пристъпи иззад другите. Аз съм крал Олрик Меленгарски, господар на земята, по която стъпваш. Няма да ми казваш какво е и какво не е възможно в границите на собственото ми кралство. Стражникът отстъпи крачка назад и огледа Олрик критично. Липсва ти корона, кралю. Олрик изтегли меча си. Държеше го ловко въпреки размера му. Насочи острието към войника. За липсата на корона компенсирам с меча. Меч няма да ти свърши работа. Никой тук не се страхува вече от смъртта. Елдриан не можеше да каже дали тежестта на меча или тежестта на думите на стража накара Олрик да смъкне острието. Имаш ли доказателство за сана си? Олрик протегна свита в юмрук ръка. Това е печатът на Меленгар, символ на Есендън и емблема на това кралство. Стражникът погледна пръстена и кимна. Ако ти си властващият над това кралство, имаш правото да влезеш. Но знай това, тук се таи магия. Ще сториш добре да ме следваш плътно. Той се обърна и ги поведе по пътя, по който бе дошъл. Разпознаваш ли емблемата на пазача? Прошепна Елдриан на Майрън, докато вървяха по Диремо. Да, това е гербът на Новронската империя, носен от имперската градска стража на Персепликуис. Много е стар. Пазачът ги изведе от пълния с лица коридор, за което Елдриан бе признателен. Коридорът преминаваше в масивна пещера с сводест таван, издълбан от камък и поддържан от идентични по състав колони. Наредените по стените факли разкриваха впечатляващо пространство. Изглеждаше достатъчно голямо да побере цял Медфорд. Прекосиха го по тесни мостове, издигащи се над пропасти и преминаваха през отворени арки, които се издигаха като дървета, клоните на които поддържат планината над тях. Нямаше видима следа от дърво, плат или кожа. Всичко, столове, пейки, маси, рафтове и врати, бе направено от камък. В огромни скални чешми клокочеше вода от невидими извори. Подът и стените бяха лишени от украсата на гоблени и килими. Вместо това, сложна маркировка, символи или декорация, покриваше всеки инч. Някои от тях бяха изделани с груба ръка, други – деликатно оформени. Понякога Елдриан виждаше с крайчеца на окото си как маркировката се променя с преминаването му по край нея. Вглеждайки се по-внимателно той откри, че това не е илюзия. Движенията бяха едва доловими, като раздвижени от преминаването им по край тях паяжини. Навлизаха по-дълбоко, а водачът им не се спираше или поколебаваше. Вървеше с бърза крачка, което понякога принуждаваше Майрън, който имаше най-къси крака да подтичва, за да не изостане. Стъпките им отекваха из каменната зала. Единственият друг шум, който Елдриан чу, бяха звуците на далечния шепот на скрити разговори, прекалено тихи, за да се разбират думите. Дали идваха от обитатели иззад невидян ъгъл или бяха резултат от някаква особеност на камъните, бе невъзможно да се узнае.
По-натам започнаха да се появяват стражници, стоейки на пост по край пътя им. Повечето бяха облечени като водача им, но други, намиращи се по-дълбоко в затвора, носеха черна броня с проста бяла емблема на счупена корона. Зловещи на вид шлемове прикриваха лицата им, докато стояха застинали в перфектни стойки. Никой от тях не помръдваше или продумваше. Едриан запита Майран за емблемата, които тези хора носеха. Тази емблема принадлежи на древния орден на серетските рицари, тихо обясни монахът. Сформиран преди 800 години от лорд Дариус Серет, комуто патриарх Лин е възложил да намери изгубения наследник на Новрон. Счупената корона символизира разпадналата се империя, която те искат да възстановят. Най-накрая стигнаха до мястото, което Едриан определи като тяхна крайна цел. Влязоха в кръгла зала, където невероятно висока врата обсебваше от срещната стена. Изработена от камък, тя бе обгърната от блестящ ред фини подобни на паяжи на декорации, които изглеждаха органични. Рамката й бе нашарена подобно жилките на листо или изтънчените филизи на увивните растения, като декорацията се простираше, дордето се скрие от окото в сенките. От двете страни на вратата имаше керамични обелиски, покрити с дълбоко гравирани в камъка руни. Между тях и вратата в поставени на висок пиедестал мангали горяха сини пламъци. Мъж седеше на повдигнат стол иззад 6-футово каменно бюро, което беше майсторски украсено с различни форми виещи се линии. От двете страни на масата горяха дебели колкото бъчва свещи. Те бяха два пъти по-високи от човека, а по разтопения восък Едриан заключи, че някога са били високи колкото вратата. Посетители, обяви водачът им и чиновникът, който до този момент бе заед да пише в масивна книга с черно перо, вдигна лице. Сивата му брада висеше до пода. Прерязано дълбоко с бръчки, лицето му приличаше на дънера на древно дърво. Имена. Запита чиновникът. Аз съм Олрик Брендън Есендън, син на Амрат Есендън, крал на Меленгар и настоявам за аудиенция с затворника. Другите. Чиновникът посочи към останалите. Те са мои слуги, кралските защитници и моят свещеник. Чиновникът стана от стола и се приведе напред, за да огледа по-обстойно всеки от отряда. Вглеждаше се в очите им последователно, преди да седне отново. Потопи перото си и обърна на нова страница. След няколко прекарани в дразкотен мига, попита, защо искате да видите затворника? Зачака отговор с готова записане ръка. Моята работа не те касае, отвърна царствено Олрик. Може би, но затворникът е моя отговорност и ако искаш да се занимаваш с него, това ме касае. Трябва да знам целта ти или няма да разреша посещение, крал или не. Олрик погледа чиновника известно време, сетне омекна. Искам да му задам въпроси, отнасящи се до смъртта на баща ми. Чиновникът обмисли чутото за секунда, сетне започна да драска с перото си по страницата на огромната книга. Когато приключи, вдигна глава и рече. Много добре. Можете да влезете в килията, но трябва да спазвате правилата ни. Те са за ваша безопасност. Онзи, с когото искате да говорите, не е обикновен човек. Той е древно зло, демон, запрян успешно от нас. Твърдо сме решени да го задържим. Както можете да си представите, той силно желая да избяга. Коварене и постоянно ни изпитва. Непрекъснато дири слабост, скъсване на линия или пролука в камъка. Първо, тръгнете веднага по пътя към килията му, не се бавете. Второ, стойте в галерията, не се опитвайте да слезете до клетката му. Трето, и най-важно, не правете нищо, за което ви помоли. Без значение колко незначително може да звучи. Не се оставяйте да ви заблуди. Той е интелигентен и вероломен. Задайте му въпросите и си тръгнете. Не се отклонявайте от тези правила. Разбрахте ли? Олрик кимна. Тогава нека Новрон се смили над вас. Точно в този момент големите врати се разцепиха по средата и започнаха бавно да се отварят. Шумното триене на камък връз камък ехтеше, докато най-накрая дверите стояха широко отворени. Отвъд тях лежеше каменен мост, простиращ се над пропаст. Мостът бе 3 фута широк и гладък като стъкло, изглеждаше не по-дебел от пергаментов лист. В далечния край се издигаше колона от черен камък. Острововидна кула, чиято единствена връзка с света бе крехкият мост. Можете да оставите фенера си. Няма да ви трябва, заяви чиновникът. Рой скимна, но въпреки това задържа светилото.
Докато пристъпваха през вратата, Едриан дочу подобен на пеене звук, тиха печална мелодия, като че хиляда гласа се обединяваха в измъчен погребален напев. Тъжната, депресираща музика извикваше най-неприятните моменти от живота му и го изпълни с огромна мъка, изцедила решителността му. Краката му се наляха с олово, сърцето му се сви. Движението напред се превърна в усилие. Щом групата прекрачи прага, големите врати започнаха да се събират, затваряйки се с оглушителен гърмеж. Помещението бе добре осветено, макар източникът да не бе ясен. Беше невъзможно да се прецени дълбочината на пропастта или височината. И двете се проточваха в нищото. Има ли и други затвори като този? Попита Майрън с разтреперен глас, докато вървяха по моста. Бих се осмелил да кажа, че този е уникален, отвърна Олрик. Доверете ми се, аз разбирам от затвори, каза им Ройс. Този е уникален. Групата замлъкна. Едриан бе последен, концентрирайки се върху движението на краката си. Майрън бе разперил ръце като въжеиграч. Олрик, полуприклекнал, бе протегнал ръце като че ще залази всеки миг. Ройс обаче крачеше небрежно с вдигната глава и често се оглеждаше, за да проучи обкръжението им. Напукна вида си, мостът бе здрав. Прекосиха успешно до малък аркосан вход в тъмната кула. Веднъж прекосили моста, Ройс се обърна към Олрик. Доста свободно оповестявахте личността си, ваше величество, каза укорително. Не си спомням да сме обсъждали план, където ти влизаш и израсваш ей, аз съм новият крал, елате ме убийте. Не си мислиш, че тук има убийци, нали? Знам, че си мислех, че това е капан, обаче огледай се. Ариста никога не би могла да уреди всичко това. Или наистина си мислиш, че и други ще могат да се промъкнат през скалната врата? Мисля, че няма причина да поемаме ненужни рискове. Ненужни рискове. Шегуваш ли се? Не смяташ прекосяването на хлъзгав, тесен мост над пропаст, кой знае колко дълбока, за риск? Убийците са ни най-малкият проблем. Винаги ли създаваш толкова проблеми на охранителите си? Единственият отговор на Олрик се състоеше в презрителен взор. Арката отвеждаше в тесен коридор, който от своя страна преминаваше в голяма кръгла стая. Построена като амфитеатър, галерията съдържаше стълби и каменни пейки, разположени в кръг, всяка следваща по-ниско от предишната. Това насочваше цялото внимание към центъра на стаята. На дъното на стълбите имаше балкон, а 20 фута по-надолу имаше кръгла сцена. След като слязоха по стълбите, Едриан можеше да види, че на сцената няма нищо освен един стол и разположил се в него мъж. Ярък лъч бяла светлина освети от високо седналата фигура. Не изглеждаше ужасно стар, само наченки сивота обагряха иначе черната дълга до раменете коса. Черни, мрачни очи се взираха изпод открояващо се чело. Лицето му с високи скули бе чисто, което изненада Едриан. Всички известни нему магиосници носеха дълги бради като белек на професията. Беше облечен във великолепна роба, цветът на която боецът не можеше точно да определи. Одеждата блещукаше между тъмно-синьо и тъмно-сиво, но където бе сгъната или измачкана, изглеждаше изумрудена и дори тюркоазена. Мъжът седеше с събрана около него роба, ръцете му, които се губеха из гънките, бяха поставени на коленете. Седеше като статуя, без да показва, че е наясно с присъствието им. Сега какво? Прошепна Олрик. Говори с него, отвърна Ройс. Принцът се огледа замислено. Този мъж долу не би могъл да е на 1000 години, нали? Не знам. Тук всичко изглежда възможно, отвърна Едриан. Майрън огледа стаята и вдигна глава към невидимия таван с измъчено изражение. Това пеене ми напомня за абатството, за пожара, като че отново ги чувам да пищят. Едриан леко постави ръка върху рамото му. Игнорирай го, каза му Ройс и сетне се обърна към Олрик. Трябва да говориш с него. Не можем да си тръгнем, докато не го сториш. Сега върви и го питай това, което дойде тук да узнаеш. Какво да кажа? Имам предвид, ако той наистина е, знаеш, магиосник от Старата империя, как да се обърна към него? Питай го как е, предложи Едриан. Това бе посрещнато с усмивка от страна на Олрик. Не, наистина, погледни долу. Той има само един стол. Няма книги, карти, нищо. Миналата зима за малко да полудея от скука в розата и будилът по време на една виелица. Как мислиш е прекарал 1000 години просто седейки на стол? И как да не си загубиш ума, докато слушаш това непрекъснато? Добави Майрън.
Добре, измислих нещо, Олрик се обърна към магьосника. Извинете, сър, мъжът на стола бавно повдигна глава и премигна от ярката светлина. Поднасям извинения за безпокойството. Аз съм Олрик Ес. Добре зная кой си ти, прекъсна го Есра Хаддон. Тонът му бе отпуснат и спокоен, а гласът му, нежен и успокояващ. Гдай Сенстрати. Моята какво? Сенстрати, Ариста. О, сестра ми. Сестра, произнесе внимателно магьосникът и въздъхна, поклащайки глава. Не е тук. Защо не е дошла? Олрик погледна първо към Ройс, сетне към Айдриан. Тя ни помоли да дойдем вместо нея, рече Ройс. Поглеждайки към крадеца, магьосникът запита. А кой си ти? Аз. Никой, отвърна Ройс. Есра Хаддон сви очи и повдигна вежда. Може би, може би не. Сестра ми ми заръча да дойда тук и да говоря с теб, каза Олрик, насочвайки вниманието на магьосника обратно към себе си. Знаеш ли защо? Аз бях тос, що я накара да те спрати. Чиста работа, като се има предвид, че си заключен тук, забеляза Айдриан. Чиста. Запита Есра Хаддон. Възнамеряваш да чистиш ли? Не зирам мръсотия връз материята. Останалите се спогледаха объркано. Не мислете за това. Ариста ме даряваше с присъствието си красиво за около година, макар трудно да определях движението на слънцето от таз почернена дупка. Ученик на изкуството смята се тя, но училище за магьосници вашият свят не търпи. Това нежелание я доведе да търси съвета ми. Накара ме да я науча уменията давни забравени. Сред тези четири стени заключеник, дойде времето изтича и сред пръстите не бе спокоено, с нищ, освен гласа ми собствен да ме свеселява. И приех аз от съжаление. Вести от новия свят твоята принцеса ми предаде. Аз, в замяна, обсипах я с дарове, дарове на знание. Знание. Запита Олрик притеснен. Какъв тип знание? Дреболи. Не бе ли неотдавна баща ти болен? Лъчевна попара научих я да справи. Останалите го изгледаха объркано. Погледът на Есра Хаддон ги изостави. Той изглежда търсеше нещо. Но други го нарече тя. Беше. Лицето му се изпъна от концентрация, докато накрая се намръщи и поклати глава. Лечебна отвара. Попита Майрън. Магьосникът изгледа монаха внимателно. Воистина. Научил си я да направи отвара за баща ми. Страховито, нали? Такъв дявол като мен да трови краля твой. Ал не отрова или с прострителна смърт бето. С идентична мисъл бе и тя и предизвикаме тъй, дето всеки да отпие от същата чаша да докаже липса на вреда. Не рога здобихме, ни смърт посети, но твоят васал подобри състоянието си след приемство. Това не обяснява защо Ариста ме изпрати тук. Смърт дума ли твой е посетила? Откъде знаеш? Да, баща ми бе убит, каза Олрик. Магьосникът въздъхна и кимна. Аз предупредих, дето проклятие страховито виси над семейната ти съдба, но да чуе сестра ти нещя. Но все накарах аз да те изпрати тук, що случи ли се смърт или инцидент с полети рода на Есендън. Есра Хаддон преднамерено се вторачи в Айдриан, Ройс и сетне Майрън. Безвинно обвинени твоите друзи ще да са. Че тъй я посъветвах ази, доверни са салонези, нарочени за дейности най-гнусни. Значи знаеш кой е убил баща ми? Име нямам, ни съм ясновидец. Но я се не лъкът, от който изхвърча стрелата. Отецът твой умря от ръката на съюзник на противника, що ме държи. Нифронската църква, прошепна тихо Майрън, но магьосникът чуй очите му огледаха монаха още веднъж. Защо е на църквата да убива баща ми? Че глухи и слепи са страстите человешки, щом миризма е сетена. Внимават те и слушат добре те с стени, а дордето акт благомъдър с намерение благотворно имах аз, тъмничарите ми решиха, че ръката ми сочва баща ти за наследник на Новрон. Почакай малко, прекъсна го Олрик. Църквата не иска да убие наследника. Цялата им екзистенция се върти около това да го възстановят на трона и да се положи началото на новата имперска ера. Хиляда лета не делят истина от лъжа. Смърт нарочена и търсена за кръвта на Бог. Той истинската причина за запора ми е. И защо е това? Сам, занемен и погребан дълбоко, прикован към каменен гроб съм държан. Че аз стоя свидетел на подмяната на истината, единствен светилник в безкрайна тема. Църквата, този бастион на вярата, дяволската змия, сцеди живота от императора и семейството му, всички без един. Намерили се наследник, доказателства ще покажа и против клевета.
че аз бях този, който се бори в защита на нашия повелител. В известния нам вариант, ти си този, който убил имперското семейство и си отговорен за разрухата на империята, каза Едриан. Откъде се е такава приказка явила? Отвлечу гави език на митросани змии. Вярвате ли ви, че такава сила се крие у един човек? Какво те кара да мислиш, че са убили императора? Запита Олрик. Не е въпрос или догадка. Не предположение изказвам аз, а спомен, пресен като вчера. Аз зная. Там бях и този бях, що свободи единствения син на императора от гибел в набожни ръце. Значи искаш да ни кажеш, че си живял по времето на императора? Очакваш да ти повярваме, че си на над 900 години? Запита Ройс. Ти за съмнение говориш, но никакво нямам аз. Въпрос зададен и въпрос отвечен. Това е просто въпрос, колкото това е просто затвор, отвърна Ройс. Все още не разбирам какво общо има това с баща ми. Защо църквата би го убила? Запазен жив по сили на магиосва не съм аз, че Салас наследника мога откри. Тези змии гледат и се надяват да се схлъзна и дам в ръцете им плода на Новрон. От любезност интерес към баща ти проявих и в бързина да отърве натоварени души от следи мавина уби църквата баща ти. Множи се кръвта да багри виновните ръце. Не го очаквах, но чудех се над злата им жажда, че Ариста предупредих от опасност и полич Бизли. И за това си искал да дойда тук. Да ми обясниш това? Да ме накараш да разбера? Не, наистина зовах те аз, но за цел по различен път. Каква? Магиосникът ги погледна, изражението му разкри лек оттенък на веселост. Бягство. Никой не каза нищо. Майрън се възползва, за да седне на каменната пейка зад него и прошепне на Едриан. Беше прав. Животът извън абатството е много по-интересен от книгите. Искаш да ти помогнем да избягаш? Запита Ройс невярващо. Разпери ръце и посочи за обикалящата го крепост. От тук. Наложно е. И още невъзможно. Измъквал съм се от редица трудни ситуации, но не и от нещо подобно. И с малко си наясно. Мерките от теб съзрени са дреболии. Стени, пазачи и крепост са грижа последна. Съзри какви вълшебства сковават ме. Вълшебни ключалки пазят вси врати тук и чезнат като дим и сън с минаване. И мостът също, че вече се е загубил. Вижте сами, изчезнал. Ройс повдигна скептично вежда. Олрик, трябва ми пръстена ти, принцът му го подаде. Крадецът се изкачи и изчезна в тунела. След няколко минути се върна и подаде пръстена обратно на Олрик. Леко кимна, с което потвърди вече подозираното от Едриан. Боецът насочи вниманието си обратно към магиосника и той продължи. Мизерия донасят и руните по стените занданни. Магия предпазва престъпния камък, който нито сила на удар, ни умна магия може да разпука в омразната клетка. Той е, дето чувате като извратена хармония, погребално хленчене, що мъчи ухото. Сред тези символи не друга магия вирее. И още повече, що може да лиши надеждата и зарази ума, че времето само лежи заробено в омразната му хватка, словеното и бездвижно. Зато и годините като вълни минават, без да допрат пещерата, ни обитатели. В компанията ми не сте старели нито миг. Не ще гладувате или жадувате, не повече, откол преди да влезете. Възмутително постижение, шедьовър на колосален подвиг, за една душа построен. Моля. Запита Олрик. Той казва, че тук не може да се прави магия и че времето не тече, обясни Майрън. Не вярвам това, каза Олрик. Сложи на гръдта си ръка и издири мярката на сърцето си. Майрън прекара пръсти около гърдите си и тихо изпищя. И с всички тези препятствия очакваш да ти помогнем да избягаш? Запита Едриан. Дяволите усмивка бе отговорът на магиосника. Макар да си умирам да попитам как, рече Ройс, се чувствам още по-задължен да попитам защо. Ако са си дали толкова труд да те запечатат тук, ми се струва, че са имали добра причина. Каза ни каквото искахме да чуем. Приключихме. Така че защо бихме били толкова глупави да се опитваме да ти помогнем да избягаш? Малък избор съществува за избиране. Имаме много възможности, храбро контрира Олрик. Аз съм кралят и командвам тук. Ти си този, който е безсилен. О, не аз запречвам пътя ти, о, принце. Ти разбираш правилно, аз съм безпомощен, окован в безсилие затворник. Но с нашите тъмничари трябва да разрешиш спор. Дорде всяка се дума записва и примерва, провикни се да те пуснат и поздрави тишината, що ще последва.
Викай, и чуй ехото неотговорено. Затворен с мен сред зидовете на смъртта те искат. Но ако слушат, значи знаят, че аз не съм наследника, каза Олрик, но храбростта в гласа му бе изчезнала. Викни и виж чия истина надвива. Притеснението на Олрик се появи на лицето му, докато първо гледаше към Ейдриан, сетне към Ройс. Може да е прав, каза тихо крадецът. Притеснението се превърна в паника и принцът започна да крещи заповеди за освобождението им. Нямаше отговор, никакъв звук от отваряне на врата или приближаващи се стражи, които да ги придружат до изхода. Всички освен магьосника изглеждаха притеснени. Олрик кършеше ръце, а Майрън така се беше вкопчил в перилата на балкона, като че ако се пуснеше, щеше да отхвърчи. Значи все пак е била капан, каза Олрик. Обърна се към Ройс. Извинения за усъмняването ми в уместната ти параноя. Дори аз не очаквах това. Може би има друг изход, Ройс приседна на една от пейките и лицето му придоби същото замислено изражение, както когато бе съзерцавал входа на затвора. За известно време всички помълчаха. Накрая Ейдриан се приближи до Ройс и прошепна. Добре, приятел, тук е мястото, където ми казваш, че имаш този прекрасно неочакван план за измъкване. Имам един, но изглежда почти толкова ужасяващ, колкото алтернативата. Какъв е той? Правим каквото ни каже магьосникът. Погледнаха надолу към небрежно седналия в стола. Сега робата му изглеждаше с малко по-различен оттенък на синьото. Ейдриан повика останалите и обясни плана на Ройс. Може ли това да е трик? Запита тихо Олрик. Чиновникът ни предупреди да не правим нищо, което той ни каже. Имаш предвид любезния чиновник, който прибра моста и отказва да ни пусне? Отвърна Ройс. Не виждам алтернатива, но ако някой от вас има друга идея, готов съм да я изслушам. Просто бих искал да усетя сърцето си отново, каза Майрън, притиснал длан към гръдта си. Това е притеснително. Почти се чувствам като мъртвец. Ваше Височество. Олрик погледна намръщено към крадеца. За протокола, не ви бива особено за кралски закрилници. Първи ден ми е, сухо отвърна Ройс. И вече съм запрян в безвремие. Потръпвам само при мисълта какво би било, ако имаше цяла седмица. Слушайте, не виждам да имаме избор, каза им Ройс. Или правим каквото той ни казва и се надяваме, че ще ни измъкне, или се примиряваме с цяла вечност под съпровода на това отвратително пеене. Печалният хор бе толкова окаян, че Ейдриан предусещаше неминуемата лудост, която щеше да му докара. Опита се да не му обръща внимание, но подобно на Майрън воят извикваше в паметта му мъчителни спомени. Видя разочарованието на бащиното си лице, когато се записваше в армията. Видя покрития с кръв тигър, който се задавяше с кръв, докато стотици крещяха, галенти. Бе взел решение. Всичко бе по-добре от алтернативата да остане тук. Ройс се изправи и се върна на балкона, под който магьосникът изчакваше спокойно. Приемам, че ако ти помогнем да избягаш, ти ще се погрижиш и за нашето измъкване. Воистина. И няма начин да определим дали казваш истината. Магът се усмихна. Не. Ройс въздъхна тежко. Какво трябва да направим? Твърде малко. Принцът ви, този пресен и своенравен крал, трябва малко поезия да рецитира. Поезия. Олрик избута Ейдриан, за да се присъедини към Ройс на балкона. Магьосникът се изправи и срита стола си, за да разкрие 4 стиха, грубо надраскани на пода. Удивително е каква красота може времето да въздаде, рече магът с видима гордост. Говори, и ще бъде така. Ейдриан тихо прочете ярко осветените редове от лъча. Като владетел царството, пазител на ключове, по заповед съветник хвърлен бе в затвор гробовен. Несправедливо бе иде време, да створим порти, та душа да се възземе. По силата на дадения ми дар, породно право, че съм господар. Така произнасям следния закон. Свободен е затворникът Есра Хаддон. Как е възможно това? Запита Олрик. Нали каза, че магии не действали тук? Воистина, а ти не си вълшебник. Ти само ми даваш свободата, каквото право законите позволяват на владетеля на земята, закони, издигнати много преди раждането на Меленгар, закони, погрешно преценили дълготрайността на властта и кой може да я носи, тук и сега това си ти. Ти си законният и неоспорим владетел на тази земя и като такъв, ключалките можеш да отвориш.
че тук резетата се вдигат с думи на магия, думи, които през времето са променили значението си. Този затвор, въздигнат на някога собственост на имперската мощ земя, в отсъствие на императора подви коляно пред патриарха на Нифронската църква. Сега сред тези стени нито песачинка не е отронила времето, ни бе разклатена от гърма на войните. Армии маршируваха, земи се раздаляха, империята е изоставена на капризите на пълководците. Сетне в кървава борба тези хълмове родиха Меленгар, автономно кралство под подобаващ крал. Ти, добри ми кралю на Меленгар, имаш силата да справиш грешното, тъй дълго за истина представено. 9 века прахума погребват, кралю, че тези тъмничари забравили са собствените руни да четат. В далечината Едриан дочу триенето на камък в камък. Голямата врата извън килията се отваряше. Изречи тези думи, милорд, и ще сложиш край на 900 години несправедлив запор. Как ще ни помогне това? Запита Олрик. Мястото е пълно с пазачи. Как това ни измъква? В далечината магиосникът се усмихна широко. Думите твои ще сразят вълшебната бариера и върнат ми свободата да използвам отново изкуството. Ще направиш магия. Ще изчезнеш. Стъпки прогърмяха по моста, който очевидно се бе появил отново. Едриан изтича по стълбите на галерията, за да погледне в тунела. Идват пазачи. И не изглеждат особено щастливи. Ако ще го направиш, нека е по-бързичко, каза на Олрик Ройс. Мечовете им са извадени, извика Едриан. Това никога не е добър знак. Олрик впери поглед в магиосника. Искам думата ти, че няма да ни оставиш тук. С радост дадена, милорд, Есра Хаддон сведе почтително глава. Това по-добре да проработи, измърмори Олрик и започна да чете на висок глас изписаните по пода думи. Ройс изтича да се присъедини до Едриан, който се разположи до изхода на тунела. Едриан възнамеряваше да използва тясното пространство, за да ликвидира преимуществото от към бройка на стражите. Стъпи здраво на земята. Ройс зае позиция малко по-назад. Едновременно изтеглиха оръжията си и се приготвиха за предстоящата атака. Стражите бяха поне 20-ма. Едриан виждаше очите им и разпознаваше какво гори в тях. Бе преживял много битки и познаваше много лица на сражение, страх, безразсъдство, омраза, дори лудост. Сега имаше насреща си ярост, сляпа, изгаряща ярост. Едриан изучаваше най-предния, преценявайки стъпките му, за да предугади върху кой крак ще падне тежестта му, когато попадне в обсек. Правеше същото и с онзи зад него. Преценявайки атаката, вдигна мечовете си, но пазачите спряха. Едриан изчакваше, мечовете му все още бяха готови, но стражите не атакуваха. Да вървим, чуе Сра Хаддон да казва зад гърба му. Едриан се извъртя и видя, че магиосникът вече не е на сцената. Вместо това той мина небрежно покрай Едриан, заобикаляйки неподвижните пазачи. Елате, елате, повика ги чародеят. Без да каже дума, групата се завтече подир магиосника. Той ги поведе през тунела и ново изпланатия мост. Затворът бе странно тих и Едриан осъзна, че музиката е престанала. Единственото озвучаване идваше от стъпките им по каменния пот. Не се тревожете за беди отминали, но не изоставайте и ме следвайте, каза им окоръжително Есра Хаддон. Мълчаливо направиха както им заръча. За да минат по край чиновника, който надничаше през огромната врата, те трябваше да се доближат на инчове от прорязаното му с безпокойство лице. Докато Едриан се опитваше да мине по край него без да го бутне, видя окото му да помръдва. Едриан се вцепени. Могат ли да ни видят или чуят? Не. Призрачен дъх си ти, повей хладен за усета им. Магиосникът ги водеше без колебание, завивайки, прекосявайки мостове и изчаквайки стълби с пълна увереност. Може би сме мъртви. Прошепна Майрън, вглеждайки се във всеки застинал страж, когато отминаваха. Може би вече всички сме мъртви. Може би сме призраци. Едриан си помисли, че Майрън може да е напипал нещо. Всичко бе толкова необичайно неподвижно, така празно. Плавното движение на магиосника и надиплената му роба, която сега излъчваше мека сребриста светлина, далеч по-ярка от която и да е факла или фенер, само подчертаваха сюрреалистичната атмосфера. Не разбирам. Как е възможно това? Запита Олрик, обикаляйки около двойка обвити в черно пазачи, които наблюдаваха третия мост. Размаха ръка пред лицето на един от тях, който не реагира. Това твое дело ли е? Това е Итинал. Магическа кутия.
Мощта да изменя времето извън достига човешки, че твърде е голям обсега и твърде широко полето. Но обгради пространството, изолира и ефекта и опитоми дивия свят вътре. Връз тези стени старите ми колеги сплитали са сложни маги, проектирани да променят времето и пространството. Трябваше да изменя съвсем леко нишка и две, да ни извади от фаза. Значи пазачите не могат да ни видят, но това не обяснява защо просто си стоят там, каза Едриан. Ние изчезнахме и ти си свободен. Защо не претърсват? Не трябва ли да заключват вратите, за да ни обградят? Сред тези стени спрени са пясъците на времето за всички, освен нас. Обърнал си го наопаки. Възкликна Майран. Есрахат Дон хвърли преценяващ поглед на монаха през рамо. Трижди ти ме впечатли. Как рече, че ти името? Не е казвал, отвърна вместо него Ройс. Не се доверяваш на людете лесно, чернокачула ти ми приятелю. Умно. Внимателни трябва да бъдат делата на мъдрите и магиосниците, Есрахат Дон намигна на крадеца. Какво има той предвид по-добър на наопаки? Попита Олрик. Времето е спряло за тях, докато ние сме свободни. Воистина. Макар времето все още да се движи, то върви много бавно. Неподозиращи ще останат те във вечност изгубени. Започвам да разбирам защо са се страхували от теб, каза Олрик. 900 години прекарах затворен за спасяването на сина на човека, за когото всички бяхме склети да дадем живота си в защита. Изключително любезна е отплатата, че има по-лоши моменти, в които за вечност да си затворен. Достигнаха голямото стълбище, което отвеждаше до коридора на главния вход и започнаха дългото, изтощително изкачване по каменните стъпала. Как не полудя? Попита Едриан. Или времето изтече в миг, както е за тях? Неусетно минаваше, но не толкова бързо, когато се измерва във векове. Всеки ден битка водих аз. Търпението е умение, научено като практикуващ изкуството. И все пак имаше времена когато... Е, кой може да рече какво е да си нормален? Когато наближиха коридора с лицата, Есрахат Дон погледна по протежението му и спря. Едриан забеляза магиосника да настръхва. Какво има? Запита боецът. Тези лица, застинали тъй, са работниците, що построили затвора. Дойдох тук аз по време на запечатването. Палатков град обвиваше езерото. Стотици занаятчии с семействата си се отзоваха, за да изпълнят дълга си към падналия император. Такъв бе негово имперско величие. Всички оплакваха смъртта му и малцина в огромната и разнообразна империя не биха дали живота си за него. Набеден за предател, омраза зирах в очите им. Горди бяха да са строители на гробницата ми. Погледът на магиосника се местеше от лице на лице. Някой разпознавам, каменарите, скулпторите, готвачите и съпругите. Църквата, в страх от изплъзнали се от невинни устни тайни, запечата ги тъй. Всички пред вас, оплетени в лъжа. Колци на мъртви. Колци на погубени за скриването на тайна, която дори хилядолетие не е изтрило. Там няма врата, Олрик предупреди магиосника. Есрахат Дон го погледна като че разбуден от сън. Глупак не бъди. Влязохте през нея, рече и бързо ги поведе по коридора. Просто сте били извън фазата нейна. Тук, в най-мрачния дял от затвора, робата на Есрахат Дон засия още по-силно и той заприлича на гигантска светулка. Вървяха, докато пред тях се изправи каменна стена и без колебание магиосникът премина през нея. Останалите бързо го последваха. Ярката светлина на прекрасното, чисто есенно небе почти ги заслепи в мига, в който прекрачиха бариерата. Синьото небе и студеният свеж въздух бяха добре дошла промяна. Едриан си пое дълбок дъх и се наслади на аромата на травите и падналите листа. Аромат, който дори и не бе усетил преди влизането в затвора. Странно. Би трябвало да е нощ и да вали. Не може да сме били вътре повече от няколко часа, нали? Есрахат Дон свира мене и повдигна глава, за да погледне слънцето. Дишаше дълбоко, въздъхвайки доволно с всяко издишане. Неизвестни са резултатите от промяна на времето. Кой ден сме днес? По-правилно да се запита. Този, утре или в други ден. Възможно е стотици или хиляди да са отлетели, магиосникът изглеждаше развеселен от шокираните им лица. Не се тревожете, най-вероятно сал часове сте пропуснали. Това е доста изнервящо, рече Олрик. Да губиш така часове. Воистина, че 900 години съм загубил.
Всеки го, що познавах, мъртъв, империята е изчезнала и кой знае в какво състояние светът е оставен. Ако казваното от сестра ти истина се окаже, много се е променило в света. Впрочем, вмъкна Ройс, вече никой не използва думи като воистина и ти. Магиосникът помисли над това за миг, сетне кимна. По мое време различните класи говореха в различна форма на езика. Сметнах ви аз за простолюдие или, в лицето на краля, зле образовани. Олрик го изгледа гневно. Ти звучиш странно, не ние. Воистина. Тогава ще се наложи да говоря като всички ви. Макар да е грубо и назадничаво. Едриан, Ройс и Майрън започнаха да оседлават конете, които си стояха където ги бяха оставили. Майрън се усмихваше, видимо доволен да е отново с животните. Галеше ги, докато нетърпеливо разпитваше как да затегне ремъка. Нямаме резервен кон и Едриан вече има спътник, обясни Олрик. Погледна към Ройс, който не показваше да предлага услугите си. Есрахаддон ще язди с мен в такъв случай. Това няма да е необходимо, че по свой път ще вървя. Нищо подобно. Ще дойдеш обратно с мен. Има много неща, за които искам да говорим. Бил си съветник на императора и очевидно си много талантлив и умен. Силно се нуждая от такъв като теб. Ти ще си мой кралски съветник. Не, той. Той въздъхна и продължи. Това ще те шокира, но аз не избягах, за да се занимавам с дребните ти проблеми. Много по-важни неща изискват вниманието ми и твърде дълго далеч от тях съм бил. Принцът изглеждаше слисен. Каква работа може да имаш след 900 години? В крайна сметка, не е като да трябва да се прибереш вкъщи и нагледаш добитъка. Ако е въпрос на компенсация, ще бъдеш добре платен и ще живееш толкова луксозно, колкото мога да осигуря. И ако си мислиш, че другаде можеш да печелиш повече, само Етелред от Орик може да ти предложи колкото мен, а довери ми се, не искаш да работиш за себе подобните му. Той е върл империалист и верен поклонник на църквата. Не търси обезщетение. Не. Погледни се. Нямаш нищо, нито храна, нито подслон. Струва ми се, че трябва да обмислиш ситуацията повече, преди да ми откажеш. Освен това, благодарността сама по себе си трябва да те застави да ми помогнеш. Благодарност. Значението и на тази дума ли се е променило? По мое време тя означаваше да покажеш признателност за извършена услуга. И продължава да бъде. Аз те спасих. Освободих те от онова място. Есрахаддон повдигна вежда. Помогна ли ми като услуга към мен? Не мисля. Ти ме освободи, за да спасиш себе си. Нищо не ти дължа, а ако дължах, то разплатих се когато те изведох навън. Но цялата причина, поради която дойдох тук, бе да се здобия с помощта ти. Наследявам окървавен трон. Кратци ме отвлякоха и ме влачиха из земята ми в първия ми ден като крал. Все още не зная кой е убил баща ми или как да го намеря. Изключително се нуждая от помощ. Ти сигурно знаеш стотици неща, които най-великите днешни умове никога не са подозирали. Хиляди поне, но пак няма да дойда с теб. Теб те очаква кралство. Моят път отвежда другаде. Лицето на Олрик почервеня от объркване. Настоявам да дойдеш с мен и да станеш мой съветник. Не мога просто да те оставя да се скиташ. Кой знае какви неприятности може да причиниш. Ти си опасен. Наистина, скъпи принце, рече магиосникът и тонът му стана сериозен. Позволи ми да ти дам малък безплатен съвет, не използвай думата настоявам по мой адрес. Когато трябва да се оправиш с малък теч, не предизвикай потоп. Олрик настръхна. След колко време църквата ще започне да те търси? Непринудено запита Ройс. Какво спретв? Магиосникът въздъхна. Какво имаш предвид? Заключи доста добре затвора, така че никой няма да знае за бягството ти. Но ако ние се завърнем и започнем да се хвалим как сме те измъкнали, това може да разбуди нечие любопитство, каза Едриан. Магиосникът насочи поглед към него. Това заплаха ли е? Защо да го правя? Както знаеш, аз нямам нищо общо с всичко това. Да не споменаваме, че би било твърде глупаво от моя страна да заплашвам магиосник. Въпросът е, че кралят не е умен като мен. Напълно е възможно да се напие и разприказва в първата изпречила се на пътя ни таверна, както редовно правят аристократите. Есрахаддон премести поглед върху Олрик, чието червено лице сега бе пребледняло. Факт е, че изминахме целия този път, за да открием кой е убил бащата на Олрик и че не знаем много повече в сравнение с преди да тръгнем.
Есрахат Дон се изкикоти тихо. Много добре. Моля, разкажи ми как умря баща ти. Беше наръган с нож, обясни Олрик. Какъв нож? Обикновено стръвръх военен кинжал, Олрик задържа ръцете си на около фут разстояние. Някъде толкова дълъг. Имаше плоско острие и кръгла глава. Есрахат Дон кимна. Къде беше наръган? В параклиса му. Къде в тялото? О, в гърба, горната лява част, мисля. Има ли някакви прозорци или други врати към параклиса? Не. Кой откри тялото? Тези двамата, Олрик посочи към Ройс и Едриан. Чародеят се усмихна и поклати глава. Не, освен тях, кой оповести кралската смърт? Кой вдигна тревога? Това ще да е капитан Уайлин, моят началник стража. Той беше на мястото много бързо и ги залови. Едриан си помисли за нощта на убийството на крала Мрат. Не, не е така. Там имаше джудже. Трябва да е дошло от към ъгъла на залата точно когато излизахме от стаята. Вероятно е видяло тялото на краля на пода на параклиса и затова изкрещя. Войниците дойдоха веднага след вика му и той изненадващо бързо, бих добавил. Това е бил просто Магнус, каза Олрик. Каменоделства из замъка месеци наред. Видяхте ли джуджето да се приближава от коридора? Запита магиосникът. Не, отвърна Едриан и Ройс потвърди с поклащане на глава. А когато вие влязохте в параклиса, тялото на краля виждаше ли се? Едриан и Ройс поклатиха глави. Тогава това разкрива всичко, каза магиосникът, като че всичко бе напълно ясно. Останалите объркано се вгледаха в него. Есрахат Дон въздъхна. Джуджето е убило Амрат. Това е невъзможно, протестира Олрик. Баща ми беше едър мъж и кинжалът бе забит надолу. Джудже не би могло да го промуши в горната част на гърба. Баща ти е бил в параклиса си, като всеки набожен крал, коленичил с сведена глава. Джуджето го е убило, докато се е молил. Но вратата беше заключена, когато влязохме, каза Едриан. И в стаята нямаше никой друг краля. Нямало е никой видим за вас. Параклисът има ли ултар с шкаф? Да. Така беше и преди хилядолетие. Религията се променя бавно. Шкафът би бил твърде малък за човек, но джудже би могло да се побере с лекота. След като е убило краля, той заключило вратата и е зачакало да откриете тялото, Есрахат Дон замлъкна. Не може да е правилно, вие двамата да. Извъртя очи и поклати глава. Ако това е било причинено на езика ни, страхувам се да узная съдбата на всичко останало. Заради заключената врата, нощен стражник или чистач не би открил тялото по-рано. Само опитен крадец би могъл да влезе, какъвто предполагам поне един от вас е, последните думи произнесе, докато гледаше към Ройс. След като сте излезли, джуджето е изпълзяло, отворило вратата и вдигнало тревога. Значи джуджето е посредник на църквата. Не, магиосникът въздъхна неудовлетворено. Никое джудже не би носило обикновен кинжал. Техните традиции се променят по-бавно и от религията. Даден му е бил кинжалът от онзи, що го е наел. Откриете този човек и ще откриете истинския убиец. Всички гледаха зашеметени магиосника. Това е невероятно, рече Олрик. Не, не беше толкова трудно да се определи, магът кимна към скалата. Бягството бе тежко. Да говоря като вас е тежко. Да се определи убиеца на крала Мрат бе. Бе. Леко? Леко. Запита Едриан. Имаш предвид лесно. Как така лесно е противоположното на тежко? Това смисъл няма. Едриан свира мене. И все пак е така. Есрахат Дон изглеждаше объркан. Уви. Толкова помощ можах да ви предложа. Затова ще поемам по пътя си. Както казах, очакват ме дела. Бе ли достатъчно съдействието ми, за да предотврати развързани езици? Имаш думата ми, Олрик протегна ръка. Магиосникът погледна към отворената длан и се усмихна. Думата ти е достатъчна. Обърна се и без да се сбогува, пое надолу по склона. Ще вървиш пеша. Доста ходене има, до което и да е място от тук, викна подиремо Едриан. Очаквам разходката с нетърпение, отвърна магиосникът, без да се обърне. Следвайки древния път, зави и изчезна от поглед. Останалите оседлаха конете си. Конете вече не притесняваха толкова Майрън, защото той уверено зае мястото си за Едриан. Дори не се държеше, докато не заслизаха по склона в посока обратна на тази, в която бяха дошли. Едриан очакваше да задминат Есрахат Дон, но стигнаха до дъното на клисурата без да го видят.
Не от обикновените хорица, нали? Запита Едриан. Все още се оглеждаше за някаква следа от магьосника. Начинът, по който се измъкна от онова място, ме кара да се чудя какво точно сме сторили днес, като го пуснахме, каза Ройс. Нищо чудно, че императорът е имал такъв успех, Олрик се намръщи и усука края на юздите си. Макар че надали е минавало без отекчения. Не протягам ръка често, но когато го сторя, очаквам да бъде приета. Намерих реакцията му доста обидна. Не съм сигурен, че отказът му да ти стисне ръката е бил проява на грубост от негова страна. Мисля, че е защото не е могъл, каза му Майрън. Да ти стисне ръката, имам предвид. Защо не? В събраните писма на Диойлион се разказва малко за затварянето на Есра Хаддон. Отрязали и двете му ръце, за да намалят възможността му да прави магии. О, каза Олрик. Защо ли имам чувството, че този Диойлион не е умрял от естествена смърт? Запита Едриан. Вероятно е сред лицата в онзи коридор, Ройс пришпори коня си надолу по склона.